декември, понеделник, ви посрещам отново в обичайното време и място. Добро утро от студио 3 на БНТ, 5.55. Първи сме. Официално начало на новия телевизионен сезон. Ще има и нови елементи в предаването, но промените ни не са твърде резки. Има предвидимост и знаете идеално какво да очаквате от нас. Едно се остава непроменено. Ако искате да ни ви разказвам след това, бъдете с нас в следващите повече от 3 часа. Ето кога ще посрещнем студиото. Днес в района, ударен от наводненията през предходната седмица, репортерът на денят започва Върсен Такворян. Важното, равносметките и разказите очаквайте от нея, а в студиото ще обхванем темата за застраховането на собствеността заедно с Ивана Димова. Кой ще е новият директор на Шейново? Скандал с избора на шеф на АГ болницата. Преди 8 ще говорим за това. Двете гледни точки на единствения кандидат и спечели конкурса, доктор Румен Велев, и на председателя на здравната комисия в столичният общински съвет Антон Койчев. В изключително деликатен момент за държавата и за обществото, председателството на може би най-важната парламентарна комисия, правната комисия, беше преотстъпено. Ротацията видимо работи, но до кога и на каква цена? След новините в 8 очаквайте коментара на младите анализатори. Ружа Райчева, Мила Мошилова и Тончо Краевски. Ще ни гостува и Владимир Иванов от стоковите борси и тържищата, за да видим как се движат цените на основните хранителни стоки и какви ще бъдат през есента, предвид реколтата, която сега се прибира. Ще бъдат ли местните избори показател за стабилността на правителството? Това е въпросът в нашата анкета днес. Знаете и местните избори, които са краят на октомври, а вече някои кандидатури са ясни. Да, ще ги коментираме и днес с нашите анализатори. А всички тези неща, които чухте и преди малко като анонс, сигурно ще бъдат продължени по някакъв начин и в новините. Какъв ще разберем сега от Ангел Бончев? Добро утро! Добро утро, колеги! И от мен, за съжаление, още една безсънна нощ за хората в Марокко и очаквания за повишаване броя на жертвите от опустошителното земетресение там, което до момента е взело 2122 жертви. Много от пострадалите през земетресението в Марокко са в критично състояние. Хората продължават да спят по улиците, страхувайки се от повторни силни трусове. И малко практична информация в аванс за пътуващите към Гърция, а и към онези, които се връщат към България от най-южните точки на континентална Гърция. Магистралата Пате, която свързва градовете Патра, Атина, Солун, Евзонище, остане затворена през целия ден. Днес при град Лариса и в двете посоки. Новините са на всеки кръгъл час. Ще ги следим и ще коментираме важното от тях. Спортът се връща в обичайното си време около 6.30. Отново с водещ Десислава Францева. Десислава, добро утро! Добро утро! За националите ни по футбол не е толкова добро, защото България допусна поредна загуба в евроквалификациите си. Така тимът ни продължава негативната статистика да няма успех през 2023 година. Този път поражението от Черна гора с 1-2. Какво споделиха главните действащи лица след малко? Ще погледнем към останалите евроквалификации, както и към тениса, защото Новак Джокович продължава да доказва, че е номер едно. Симеон Уруча с националите, после ще разкажем за това повече, но какво време ни очаква е първото нещо, което ни вълнува, особено унези от вас, които сега те първо ще излизат навън, гладите си. Добро утро! В първия ден от работната седмица ще се радваме на повече слънчеви часове, въпреки че сутринта ще е много хладно за сезона, максималните температури ще се повишат. Очакват ни валежи, но след средата на седмицата подробностите за температурите днес, както и за времето по Черноморието, в планините, след секунди в прогнозата. Как се възстановяват пострадалите след наводненията по Южното Черноморие? При какви условия и каква е процедурата за покриване на щетите? Отношенията между партньорите в управлението, ролята на опозицията и коалициите за местните избори. Какви са очакванията на политолозите Тончо Краевски, Мила Мошелова и Ружа Райчева? Кой ще стане директор на болница Шейново? За конкурса, процедурата и решението на Столичния общински съвет. Има ли нарушения? Инфлацията и цените на основните храни. Кои продукти са поскъпнали и какви са прогнозите за есения сезон? Това са част от нещата, за които ще говорим днес в предаването. Във Facebook страницата на деня започва, отново ви очакваме с вашите коментари и въпроси. Габриела Гаврилова ще следи за всичко, което ни пишете днес. Гласувайте в анкетата ни, виждате вече QR-кода на вашия екран, може да го сканирате и да дадете мнението си дали местните избори по някакъв начин ще бъдат катализатор, показател за стабилността на правителството. Ако изобщо можем да говорим за каквато и да е стабилност, тъй като има, няма всеки месец чуваме
заявки, че сглобката може да бъде развалена, че може да не се стигне до ротация и други подобни сигнали, така че със сигурност са резултати от местните избори. Ако не друго, ще покажат доколко всяка една от формациите има своите структури и представителството в фундамента на властта, а именно местната власт. Колко стабилна е нестабилността, ще попитаме анализаторите след 8 в нашето студио. Сега обаче ще погледнем към онези акценти, включително, които се случиха и през уикенда, които, разбира се, са част от обществения дневен ред и също заслужават своя коментар. Още повече, че се търсят и все още немалко отговори. Що се отнася за причинените щети, трагедии с загиналите в нашето Черноморие, пострадалите при наводнението, призовават за помощ от доброволци при разчистването. И нещо повече, едно ново предизвикателство се очертава, защото тази седмица учениците ще трябва и да тръгнат и на училище. Ще могат да го направят, защото бедствието не е засегнало сградите на училищата. Именно тази тема ще засегне репортерът на Денят, започва Върсен Такворян, която в момента заедно с 6 сали от посвета и у нас е на мястото. Ще чуем повече от нея за подготовката и за това доколко безпроблемно ще протече всичко. А както разбрахте от новините по света и у нас, Ангел Бончев преди малко, в община Царево все още остава препоръката да не се пие вода от чешмите на други места, като в Резово, което доскоро пък беше откъснато от света, тече чиста вода по улиците. Според представители на ВИК Бургас, все още аварийните екипи ще отстраняват повредата. Днес ще станат ясни и резултатите от пробите на питейната вода в село Кости. Ако имате възможност, не рискувайте, както се казва. Имаме уверението на местната власт, че продължава да се снабдява с вода на населените места. Вече, мисля, не можем да говорим и за продължаващото лято на Южното Черноморие, пък и изобщо на Черноморието. Може би времето вече не е толкова подходящо, но припомняме и това предупреждение. Не рискувайте да влизате в водата все още, въпреки уверенията, че може би вече е чисто. Нека да мине известно време, за да сме абсолютно категорични за това. Има все още детски лагери, особено спортни такива. Надявам се, че всички са взели по внимание предупрежденията на властите и ще ги спазват. Но, ако искате сега, нека да чуем и повече за онова, което, от което имат нужда хората и изобщо и нещото, за което ще говорим днес от кмета на село Кости, Ангелов. Все още се е негодна, земати са проби, чакаме да излязат резултатите, за да знае какво да правим, но вода е осигурена достатъчно на населението. Почти всеки ден назареждат с вода, с хранителни продукти, всичко. Продоволствията са недобре. Очаквайте още подробности във връзка с ситуацията в Югоизточна България, в Южното Черноморие, по-късно в предаването ни. Сега към политическите теми, тъй като вчера Националният съвет на Българската социалистическа партия се събра и одобри 138 кандидати за общински кметове, както и листи за общински съветници, а участниците в пленума приеха и предизборната платформа за предстоящия вод за местната власт. Друга като че ли обаче беше новината от вчерашния ден, а именно кандидатурата за София, която очевидно обаче за сега се отлага. Имам предвид Ваня Григорова, която беше сочена като фаворит за тази кандидатура и обединяване на лявото политическо пространство около нея. Различни обяснения чухме в вчерашния ден за това забавяне. Например, това, че тя е избор на Софийската организация на БСП, но така да се каже, не е получил своето одобрение от националните органи на Социалистическата партия. Да припомним, че по нейните думи тя е кандидат на около 10 партии, където фигурира и левицата, както разбира се и Българската социалистическа партия. А нейни интервюта в ролята и на възможен кандидат кмет видяхме в различни медии, включително в Денят започва. Да, очевидно и в реденето на листите ще има определени предстоящи договорки, които също са важни. Участниците иначе вчера в пленума приеха предизборната платформа за предстоящия вод. В нея се посочва, че местните избори са отдавна чакана възможност за кардинална промяна в управлението на държавата и окончателно пресичане на корените на отровната система, която обесилва България. Край на цитата.
Една заявка, която те първа ще видим как ще бъде осъществена в предизборната кампания. Разбира се, пък отново да ви напомня, че може би и покрай този сюжет, който сега ви разказахме, ви провокираме и да гласувате в нашата анкета. Именно за това дали ще бъде показател за стабилността на правителството предстоящия местен вот, който на различните места има своята различна конотация, различни направления, в които се движи. Знаете, в София усилено се коментира бъдещето на паметника на Съветската армия. Покрай това се забравят изключително важни дългосрочни проблеми на столицата, така че има символен заряд в битката. А какво видяхме през почивните дни, може би изненада в Пловдив, дългоочаквания кандидат, който се готви от години за тези избори, страна на Продължаваме Промяната – Демократична България, не беше избран. Заложиха на друго лице, но ще оставим и тази тема за времето, когато ще отделим на анализи тук с Ружа Райчева, с Тончо Краевски, с Мила Мошева в минутите след 8. Все пак да кажем за хората, които не са проследили пък социалните мрежи какво се разиграва, защото там Манол Пейков от Демократична България обяви това свое решение именно в Фейсбук и само за няколко минути събра стотици коментари. Може да погледнете неговия пост с обяснението как се е стигнало до неговото оттегляне за сега. И да, заслужава си коментари това, защото прочетохме едни много важни анализи на хората, които го коментират. Дали пък няма някаква договорка за големите градове в управляващата коалиция. Все неща, за които ще говорим, както казахме, но и които са в основата и на въпроса в анкетата ни днес. Но все пак да кажем за какво става дума. Професор Ивайло Старибратов ще бъде кандидатът на Продължаваме Промяната – Демократична България. Той е преподавател в една от елитните гимназии в града. Добре, открехнахме вратата. Който иска, има време, има време да провери още, за да може малко по-късно и да коментираме по същество. Но нещото, с което със сигурност пък ще става въпрос и не само по време на кампанията, струва ми се важно по принцип, като говорим и за Пловдив пък особено, е убийството в Цалапица. 50 дни след убийството на Димитър Малинов в село Цалапица. Цалапица отново имаше протест и отново недоволство. Протестиращи се затвориха кръговото кръстовище, преди селото, на главния път между Пловдив и Пазарджик. Според хората, разследването върви бавно. Иначе, сочиният за извършител на убийството Рангел Бизюрев все още се намира в Германия, но къде точно, това не е установено. Всъщност, това питат и близките. Ние това попитахме и бившия вече главен секретар на МВР, защото пък един от хората, които беше сменен в системата, беше именно директора на Пловдивската полиция. Хората неведнъж са изразявали недоволство и срещу него говорим за бившия такъв. Изобщо там има много сюжетни линии, които също трябва да бъдат разгледани. Допусната ли е някаква вина и подценяване в началото? Защо толкова време не може да бъде открит този човек, макар и в Германия? Наистина са и важни въпроси. Това, което трябва да отбележим със сигурност е чувството за справедливост, което имат жителите на село Цалапица и начина по който, както чухте, 50 дни вече протестират, удивителна устойчивост, така че те заслужават своите отговори, заслужават своето възмездие, заслужават своята справедливост. Може би да завършим този наш бърз преглед към основните новини и акценти с нещо, което се случва на дипломатическия фронт, а именно годишната среща на G20 в Делхи, която пък завърши с приемането на обща декларация, в която не се споменава Русия и не съдържа критики към Москва за войната в Украина. От своя страна, логично, Киев изразява разочарование от този текст. Москва пък оценява високо ролята на Индия за постигане на консенсус по заключителния документ. Още нещо важно, което се случи там, Африканския съюз ще бъде прият за постоянен член на G20, но за да внесем малко яснота, нека да припомним, че Индия има дълга история на независимост, един от членовете на движението Независимите държави през студената война. Случайно на това събитие в Делхи се виждат такива позиции, имат различен геополитически прочит индийците за нещата, търгуват все още активно с Русия, ако видите в мрежата, и една така станала известна снимка между Нарендра Моди, който е лидерът на Индия, и представителят на Русия там, Сергей Лавров, говори достатъчно за това, че Индия има едно доста по-различно отношение към тези неща спрямо Запада. И да завършим с една подробност, че Индия има ново име и то се казва Бхарат. Това ще бъде скоро и официализирано древно име на страната. Да, чак сега се замислих, че беше хубаво за тази снимка, като спомняхме, да я покажем на нашите зрители. Тя говори не малко, но много лесно може да бъде намерена в социалните мрежи. Така ще сложим точка на обзора ни тук, защото пък
предполагаме, вече почти 6:15. Много от вас вече се приготвят да излязат на работа. Какво време ни очаква? Ще ни каже в следващите минути Влади. Много пъти до момента вече споменахме социалните мрежи и не случайно много от нещата, които първо се появяват именно там. И те дават и повод и след това и институции, и медии, и общество да обърнат внимание. Така че запазната марка и на деня започва. Преглед на социалните мрежи продължава и в този телевизионен сезон. И с призива да ни изпращате и във Facebook страницата на деня започва вашите сигнали. Но не само за наредности. Очакваме и хубави неща, които може да ни покажете. Нека да показваме и добрите примери. И без това получаваме малко критики за това, че сме черногледи. Не, ни се иска да сме черногледи. Усмихвайте ни рано сутринта. Точно така, изпращате и забавни сценари, включително, но да продължим с призивите. Друг призив е да се включите в нашата анкета. Разбира се, молим и любезно да гласувате. Питаме ви дали местните избори ще окажат влияние на стабилността на правителството, доколкото стабилност има. Но все пак да, редовен кабинет имаме. Може би е време и за първите времени резултати. Ако не сега, ще ги покажем малко по-късно. Иначе знаете как да гласувате в анкетата, като сканирате QR-кода в долният ляв ъгъл на своите екрани, като посетите въпросната ни страница във Facebook. Денят започва или u.bnt.bg. Ето и резултати. Ще бъдат ли местните избори показател на стабилността, за стабилността на правителството? Не, няма да бъдат. За сега такива са преобладаващите отговори. 63% от най-ранобудните ни зрители решили да се включат в допитването ни и не смятат, че така, местния вод има такава тежест. Поне към момента. Разбира се, все още са гласували малка част от нашите редовни зрители. Очакваме другите да се включат по-късно и да видим, може би и около 8, когато е времето за политически анализи, какво ще покажат резултатите. Може би е време за социални мрежи. Да. Хайде да погледнем вече към социалните мрежи. Ще добавяме още информация към анкетата ни с течение на времето. И като казахме за нещата, които все приковават вниманието, разбира се, ще направим първо коментар по поредното паркиране на трамвайни релси. Виждате ли колко абсурдно звучи? Не се паркира на трамвайни релси. Да не си помислите, че вече е позволено. Дори не. Аварийки. И на аварийки. Само за малко, нямаше къде, бързам и така нататък, не важи. Така, в забелязан в София, Мариела Константинова, паркиран булевард Христо Смирненски без думи. Да, и ние може би вече сме без думи. Не знам какво още не сме казали по тази тема. Не мога да се ориентирам много добре, сякаш е под площад журналист това. Наистина място, което доста често неправомерно се използва за спиране, изглежда сякаш от екшън филм, шофьорът е спрял, слязал е тръгнал да тича на някъде. По такъв начин е спрял. Доколкото виждам, може би това е направено и от трамвай, тази снимка. Не съм много сигурен, но тук със сигурност трамваят логично не може да мине. Да, не знам. Човекът вижда автомобила си в социалните мрежи, доста шервана публикация. Дано следващия път, когато реши да дойде в София и има много важна работа, да прецени и къде да остави автомобила си, защото не знаем колко време е трябвало да се изчака, за да се премести автомобила. Но при всички положения е доста неприятно и за хората в трамвая. Казах, че под площад журналистите, точно там се намира близо до Университета за архитектура, строителство и геодезия. Отбелязваме, че там за пореден път и ние виждаме подобен случай. И като цяло е пределно известно, постоянно се случва там. Не знам защо не могат да го разберат хората, които използват района, че трябва да се паркира внимателно заради трамваите. Така, ще го разберат, може би, по трудния начин понякога, ако бъдат глобявани, разбира се. Юри Коев, отново в групата Забелязано в София. Два автомобила ще ви покажем сега, уважаеми зрители, които си минават просто на червено и точка по въпроса. Сега, става рано сутринта, ако виждаме и вярваме на часовника, който е на видеото. Или може би това е таймер за самото видео, не знам. Не е таймер, най-вероятно наистина си е часа малко преди нашето предаване на 7 септември. Това пък е подуене, десния завой към Ботевградско шосе, доколкото се ориентирам. Да. Виждат шофьорите, тъй като кръстовището е изключително голямо и широко. Виждат, че не идва автомобил отляво, което не е никаква гаранция, защото ако
Човек от среща има техния менталитет. Ще стане поредната знакова катастрофа в София. Искам да кажа некоректен водач с очевидно доста ниска култура. Те сякаш се движат и малко заедно, сякаш са в кордон тези коли. Може да става дума и за нещо друго. Ами не знам за какво става дума, но нарушението си е нарушение. Може би тук е момента и да обърна внимание, че в обратната посока включването към булеварда, за да продължиш по Мадрид, също е доста рисковано, защото идвайки пък от тунела отдолу, хората решават, че могат там го ползват нещо като за ускорител, според мен. И решават, че няма смисъл да се образяват с останалите участници в движението и абсолютно непредизвикани, глупави, понякога малки катастрофи се получават, така че може би наистина трябва да се обърне внимание на това кръстовище и по някакъв начин да се спрат тези инциденти там. Като започна да говоря за кръстовището, има още редица проблеми, например, че от Ботевградско левия завой рязко се стеснява в една лента, още няколко метра по-нагоре до големия търговски център. Винаги е кошмар и винаги най-дясната лента. Задължително е заета или от таксиметрови коли, или от паркирали такива. Множество проблеми изтъкнахме за това кръстовище. Предизвикваме да се качим на една кола на БНТ и да обиколим и да видим всички тези конфликтни места. Няма да покажем нищо ново обаче. Да, за съжаление си прав. А и аз не мисля, че хората, от които зависи, не знаят това. Просто може би трябва още малко анализи да се промилят нещата. Не знам. Да, знаеш любимият ни сюжет в социалните мрежи. Очаквах просто да погледнеш към екрана и да разбереш какво следва и какво ни чака. След като минахме през пътните теми, днес без дупки, утре ще подготвим дупки, ще покажем големи кратери някъде в страната. Но кофите за смет, другото, с което свързваме социалните мрежи, свързваме го, защото навсякъде, не навсякъде, но на много места са препълнени, така да кажем. Не само в София, нали? Тук да не кажем, сега просто такива са сюжетите, които видяхме последно в столицата, но не само в София. Безумията в София, Русица, Ничева, лошо поставени отпадъци. Страничното контейнерите и вече повече от 2-3 седмици не биват събирани от Бокучийски камион. Моля за съдействие. Адресът е Люлин 9, блок 902, вход Б. Сега кой крив, кой прав, то отпадъците как да са си поставени грешно. Те просто не трябва да са там. Изпочупени и стъкла. Виждаме едно патенце, което някога е било много щастливо. Точно ще го кажа, патето е депресирано от живота в София и просто е забол глава. Писнало е вече от всичко. И от бокуците около него и така нататък. Яйцето или кокошката тук е въпроса, кой не си върши работа и кой постави и е поставил изобщо да изглежда по този начин нещата. Присъединяваме си иначе към призива на госпожа Ничева, нека да бъде почистено, но и нека повече да не се изпаде в такава ситуация. С стъклата е голям проблем. Всички други бокуци, които виждаме, могат да бъдат поставени в кофите. Виждаме, че има и кофа за общо събиране, има за разделно хартия, пластмаса и метал, има и другата за стъкло. Разбира се, една хипотеза, че при извозването на отпадъците може да са останали част от тези бокуци, но с стъклата толкова много кофи за смет има, около които има оставени стъкла, които после са почупани. Да. Какво да се прави? Туалетни чини доста често виждаме до кофите за смет. Нищо ново, но пък ето тук нещо друго интересно да ви покажем. Групата този път е видяно, забелязано и дочуто пред блока. То може и от блока да е тук. Да го... да. Така. Не ми изглежда като българска картина, между другото, ако трябва да бъда честен. И на мен. Чак пак толкова, не е в България. И в Германия съм виждал подобни блокове в източната част. Така, да. Добре, някой каза тук от операторите ни, ще видиш скоро. Не, няма да бъде допуснато чак такова може нещо. Може да видим коментарите, ако са написани на коректен български. Ужас. Да, ужас е. И ужас си. Аз сега пък, ако трябва с усмивка да погледна, ти представи си, нямаш примерно кафе рано сутринта. Излизаш и без много да викаш, веднага ще те чуе съсед. Може ли едно кафе и той ти подава през балкона? Какъв е проблем? Аз друго се замислих. Права си и сол, и всичко можете. Даже да. Можете да си скачате през терасите. Нещо друго, дали това не е проектирано от архитектите, вдъхновили манастирски ливади запад и изток. Там е много... почти подобно разстоянието. И има си разстояние. Може да. И по-близки да бъдат. Добре, съжалявам ако съм обидил някой от манастирски ливади и в рамките на шегата, разбира се. Имаше една табела образцов дом. Да. Спомниш ли си? Доста дворове. Виждала съм, не си спомням. Не си спомням слагането на тези табели, съм виждала. Нещо друго образцово да покажем? Така.
Така, Донка Михайлова, няма как да не се радваш, казва тя. Направо да си, ето една такава табела да си сложиш в случая, ако ме питате мен. И няма да е никак лошо, защото една образцова детска градина ви показваме сега в село Орешак, уважаеми зрители. И ние тук се шегуваме с Симеон, но добрия пример трябва да бъде последван наистина, ако ще и с подобни табели, по които могат да накарат и провокират и други да последват. Детската градина Незабравка в село Орешак беше сред първите проекти на реконструкция по оперативна програма. Ето ги и въпросните снимки сега, които ще илюстрират онова, което се говори. Ами да им се приходи на децата на детска градина и да не плачат рано сутринта, казвам аз. Виждаме в каква обстановка. Много по-лесно и много по-хубаво със сигурност се прекарва целия ден. Да, така, ако не се лъжа, Орешак е в Троянска област, но да не бъркам. При всички положения, поздравления за тези, които са отделили от времето си, с вкус са направили тази детска градина да изглежда по този начин. Ето, вижте и леглата. Еми, хубаво беше едно време, като си спяхме в детската градина. Симеоне, сега ни се връща всичко с раното ставане в сутрешния влог. Добре, толкова с усмивка приключваме тази част на социалните мрежи. Ще продължим и малко по-късно и в коментарии с спорта, между другото. Но сега с един въпрос. Могат ли реките да се превърнат в събирателен център за жителите на градовете, през които минават? Това се опитват да разберат и да приложат младежи от фондация Колективът. Техните усилия са за подобряване на средата около реките, като към момента имат няколко успешни инициативи. Алекс Донев ги посети и техния последен фестивал. Вижте още. Реките на София – една инициатива, която се проведе за четвърта поредна година миналия уикенд. Тя обаче е част от един по-голям проект на фондация Колективът – Реките на града, който има за цел да върне реките на своите градове или обратното – да върне градските пространства край реките. Да засили връзката, защото реките са гръбначния стълб на повечето градове в света и в България и по цял свят в момента двете неща са разкъсани. Ландшафтният архитект Мартин Янков, организатор на инициативата, е убеден, че водата има свойства, с които да направи отдиха ни по-пълноценен. А много от идеите за градските пространства край реките са взаимствани от Европа. Да видим, че реката носи радост, носи живот, носи едно спокойствие в градската среда и страшно много ползи, които няма смисъл да губим. Целият екип, замесен в инициативата, разглежда градската среда като жив организъм. Янков е категоричен, че дори с малки намеси реките могат да бъдат върнати активно към градската част. Когато човек е покрай вода, той се чувства по-спокоен. Има не едно или две изследвания, научни, доказани, че природата успокоява. Ако това може да се използва всеки ден, а в София има множество реки, ако те бъдат социализирани, цялостно нивото на спокойствие и здраве в града ще се увеличи. Въпреки че това съвсем не е първият проект, над който работят, за първа година от Колективът преобразяват естественото корито на реката. По думите на Янков, с съвсем малко усилия, такива пространства могат да се превърнат в събирателен център за живеещите около тях. С съвсем леки намеси, с пейки по бреговете, с небрежно изградени мостчета, бихме могли да социализираме реката и тя да стане една активна част, която радва града. След фестивала, част от подобренията в парка край реката ще останат. Някои пейки, които са направени от дънери, и няколко стълбища, които водят от реката към поляната и обратно, както и един джобен парк, който събира около 200 човека. С съвсем лека намеса, просто почистихме с помощта на общината, изринахме строителни отпадъци, които бяха изхвърлени нерегламентирано там, заслахме с дървесни кори, поставихме няколко места за сядане и декоративно осветление и вече имаме първия в София джобен парк край реката, който дава един пример за това, че може да има и повече такива пространства. Младите урбанисти са преобразявали речни пространства и в други градове. Първият проект извън София е в край Дунавския град Русе. Русе е един чудесен пример за град, чийто символ е реката, присъства на логото на града, а в момента Русе е тотално откъснат от реката си. Това е символ на града, който е дал живот на този град и който има силата в момента да възроди различни процеси, икономически, туристически, културни. С много леки конструкции от дърво, сцена, осветление, успяхме да активираме мястото и да го направим най-популярното място в Русе. С този проект от Колективът печелят и награда от Европейската комисия. Наградата на новия европейски Баухаус на Европейската комисия, която е най-престижната награда в сферата на урбанизма. Този урбанизъм, който Европа сега се стреми да разпространи като практика.
Целта е малките общности, гражданите, артистите да участват активно в изграждането на пространствата в своите градове, така че те да бъдат устойчиви и приобщаващи за всички. Места, които да са събирателен център за млади и стари, за отдих, но и за приятни активности. Част от градовете, а същевременно и част от природата. На рубриката Пита експерта. Веднага казваме, че не сме изоставили тази рубрика. Напротив, уважаеми зрители, можете даже да ни предлагате и темите, които искате да видите. Само, че ще разнообразяваме от тук нататък, не само с гости в студиото, но и с разкази на нашите репортери, с неща, които също, като казуси, трябва да бъдат огледани от всички гледни точки и да бъдат обсъдени. Не веднъж сме говорили в Пита експерта за ситуацията в планините. Особено тогава, когато говорим и за това, че много хора тръгват вече като туристи в планините и това става нещо, което често се случва. Говорили сме и за липсата на маркировка и за това сега ще ви разкажем. Все повече акции за изгубени туристи на територията на Рила отчитат от Планинската спасителна служба в Благоевград в края на летния сезон и заради това. Както ти отбеляза, заради липса на или лоша туристическа маркировка, кой следи за обновяването и какви мерки се вземат? Алини Санков разказва. Вижте. Паднали колове, обрасли табели и изтрита от метеорологичните условия обозначителна боя по дърветата. Такива са условията на повечето туристически пътеки в Рила. Има сериозен проблем с маркировката. В този район, тук между хижи Македония и Предел, през зимата, нали, когато има мъгла и е лошо време, а човек ако няма навигация, само с карта и компас, няма начин да се ориентира без тези жалони. През последната една седмица от Планинската спасителна служба в Благоевград са реагирали на над 8 сигнала за изгубени туристи. Половината от тях споделят, че не са могли да се ориентират. По-рано хижарите бяха хижари. И те отговаряха за своите райони и всяка година опресняваха маркировката на района си. Като съответно една хижа и следваща, те имат като гранична линия. Това е едното. Второто правеха ученически и студентски бригади за маркиране. Тя трябва да се подновява. Има участъци, в които при мъгла или при по-тежки метеорологични условия е по-трудно. Или ако си неопитен турист, съответно, е малко по-сложно за ориентация. Но да, би могло да бъде по-добре обгрижено. От Национален парк Рила, които носят отговорност за обновяването на маркировката по основните пътеки за туристи, казаха за БНТ, че са запознати с проблема и работят по неговото отстраняване. Оттам добавиха още, че много често обновената по места от тях маркировка се премахва умишлено от недобросъвестни туристи. Сега към Варна с отговорна и важна тема. Зрители на обществената телевизия сигнализираха, че в аптечната мрежа в града липсва инсулин за диабетици, определен медикамент от него. Хората се притесняват, че това може да застраши живота на болните или сериозно да влоши състоянието им. Подробностите вижте в следващия репортаж. Ще я наричаме Наталия, защото се притеснява да говори пред камера. Жената казва, че от 3 месеца синът ѝ не може да намери в аптеките единият от предписаните му инсулини. Той е на 2 инсулина, този мисля, че беше дневен ли се води как е, значи на запасите. Той би трябвало значи да пести по някакъв начин този инсулин, за да може да му стига. През деня, ако случайно той не се храни, значи инсулина се намаля. И така, че той се спестява по някакъв начин от дозите, които трябва да се поставят. Синът на Наталия е на инсулин повече от 20 години. Жената се притеснява, че не е толкова лесно да се намери заместител на изписания препарат. Ще може да се смени по някакъв начин, но трябва с лекара, който го лекува. И може би този инсулин е му изписан за това, че за него организъм е по-добре този инсулин.
Жената търси инсулина във всички възможни аптеки и накрая се свързва с Министерството на здравеопазването. Оттам я препращат към вносителя. Фирмата вносител казаха, че редовно го внасят и нямало проблем до сега с него инсулин, но изглежда от дистрибуциите, не знам какво, но до аптеките не достига този инсулин. Случвало се, но за по един месец, например. Не така толкова дълго време. От Министерството на здравеопазването заявиха, че в страната се извършват ритмични доставки на инсулина. На 30 август е извършена последната доставка и предстои количествата да бъдат разпределени към търговците на едро. От Министерството допълниха, че във връзка с зачестилите сигнали за липса на определени инсулини в аптечната мрежа, са предприети действия за улеснена замяна на аналоговия инсулин, което може да направи лекуващият ендокринолог. И отново казваме добро утро на онези от вас, които сега се събуждат и се присъединяват към нашата компания. Пиете си първото кафе, вероятно вече с телефон в ръка, за да се погледнат последните новини и интересни неща в социалните мрежи. Може и да гласувате в анкетата ни. Нека да видим сега и временните резултати. Ще бъдат ли местните избори показател за стабилността на правителството, ви питаме днес, катализатор за взаимоотношението от тук нататък, виждате и резултатите. По-скоро не считате, че такава тежест и важност ще се придаде на местния вод. За стабилност на правителството не знам, но има стабилност в пропорциите на резултатите. При предходния път, когато наблюдавахме временните резултати, беше абсолютно същото като гласуване. Така че продължавайте да гласувате. Точно след час ще поставим тази тема на фокус в разговор с анализаторите, които сме поканили в нашето студио. Нещо, което си заслужава, може би, да помислите върху което, да помислите, ако решите да гласувате, е вече, как да кажем, негласни договорки, които достигат до нас, по-скоро като градски легенди, поне за сега непотвърдени, че в управлението между ГЕРБ, Продължаваме промяната и Демократична България, може да е станало някакво разбирателство относно издигането на кандидат кметове за определени важни градове, областни центрове, например, и то така, в които можеше да се случат и по-сериозни битки, но за да има мир и разбирателство с глобката, няма да се случат. Поне една от тезите е именно така. Това е една от хипотезите. Официалната версия, разбира се, че просто се издигат кандидат кметове, които са минали обсъждане през съответните коалиционни механизми във вътрешно-коалиционните преговори, които знаем понякога могат да бъдат изключително сложни, особено когато коалиционната сплав е от различни по естество партии. Много дълга тема. Тепърва ще я коментираме, така че може би сега да се насочим и към по-ежедневните, актуалните неща и събития у нас. Защото след поредния потоп, който в страната се превърна в трагедия на хората, по Южното ни Черноморие, изобщо не има до избори със сигурност, въпреки че скоро и те ще бъдат изправени, разбира се, пред такива и е много важно какво решение ще взема за управлението на тези региони тепърва, защото сега е лесно да се сочат грешките на миналото. Измина по-малко от седмица след потопа по Южното ни Черноморие, но вече насочваме вниманието си към това, че пък остават броени дни до началото на новата учебна година и там. В каква готовност са училищата в бедстващи район? Има ли щети след наводненията? Имат ли притеснения за началото на новата учебна година? Ще разберем от Върсен Такворян, нашият репортер на място. Тя се намира в Царево. Върсен, здравей и към теб! Добро утро, Хриси и Мони. Намираме се в, може би, най-засегнатото градче в района по Южното ни Черноморие, град Царево. В средно училище Никола Вапцаров. Вече с нетърпение очаквам да попитам директора на учебното заведение Даниела Фелонова да ни каже как ще стартира новата учебна година. Добро утро! Добро утро на всички. Измина по-малко от седмица от опустошителното бедствие тук в района. Кажете ни, има ли пострадали деца и какви са щетите нанесени от обилните валежи на училището? Нямаме пострадали деца. Това, което е хубаво след тази стихия, която мина през града. Имаме само едно семейство, което е наводнен дома му, но всички се активираха и така, че ще помогнем за управенето и на дома и стартирането на учебната година на детето. В училище имаме наводнени части, предимно приземните етажи. Ние сме в две сгради.
Тук тази сграда, която е зад мен, това са учениците, които учат от 5 до 12 клас. Имаме още една сграда, където учат учениците от 1 до 4 клас. Там са наводнени приземните етажи, физкултурния салон, парното. Това ще възпрепятства ли началото на учебната година? Не, не. Просто съм категорична. Ние имаме страхотен екип, който се впусна още в първия ден след наводнението, така че на 6 септември, точно в деня на съединението, всички бяхме така добре се съединили, че изчистихме сградата, изчистихме всичко, хвърлихме ненужните неща и правиме всичко възможно и ще направиме за нормалното откриване на учебната година. Мога ли да кажа в такъв случай, че тук всички на 15 септември ще дадат едно ново начало на учебната година, даже и на този месец, който може би за вас към този момент не започна много добре, но 15 септември ще промени това. 15 септември е дата, която е наша в сърцата ни. Така че всички учители, всички ученици ще бъдат на 15 септември тук на площадката във двора на училището. При нас е традиция откриването на учебната година и няма никакъв проблем. Родители, ученици, всички са уведомени, че няма проблем, който да попречи за откриването на новата учебна година. Казахте, че над 600 деца учат в това учебно заведение. От кои части в околността има ученици и ще бъдат ли затруднени при придвижването си? Знаем, че имаше и проблема с пътищата в околността. При нас учат деца от Резово до Царево, цялото Южно Черноморие и съответно тази част, която е Бродилово, Кусти и Българи. Нямаме засегнати семейства, това, което казах в началото. Пътищата ние сме в непрекъсната връзка с кмета на общината, непрекъсната връзка с социалните работници, закрила на детето, така че и пътищата в момента се възстановяват. Връзката Ахтопло-Резово също е в момента възстановена, така че няма да има никакъв проблем децата да се дойдат на училище. Няма как да не ви попитам какво ще пожелаете на всички ученици за предстоящата нова учебна година. Искам да пожелая най-вече на всички здраве, спокойствие и нека в първия учебен ден всички да дойдат с усмивка на училище, да загърбиме това, което се случи. И предполагам, че всеки един от нас е взел някаква поука, че трябва да пазиме природата много повече от това, което правиме до момента. И мисля, че ние учениците и учителите ще бъдем първите, които ще се притечеме сега след откриването на учебната година за почистването на бреговата ивица, която е в Царево. Също така искам да ви попитам, имате ли план за евакуация, ако такова нещо се повтори? Разбира се, пожелавам да не се случва. Как ще действате, ако това се случи по време на учебни занятия? Имаме, да. План за евакуация имаме. Всички са уведомени. Ние даже с пожарната непрекъснато правиме такива тренинги, които децата да знаят откъде трябва да излязат, къде трябва да се скрият, ако имаме природни бедствия, земетресение, наводнение, пожар. Така че евакуационните планове са окачени по коридорите и всичко това е обиграно заедно с деца и учители. Благодаря ви много. Да. Благодаря ви много. Надяваме се наистина и ние повече такива стихийни бедствия тук в района, както и в цяла България да не се случват. Пожелаваме и нашият екип пожелава на всички стартиращи на 15 септември училище да имат една успешна и ползотворна учебна година. Това е от нас за сега в Царево с щипка усмивка. Благодаря, Варсен. Важно е да се придаде и малко настроение на фона на това, което се случи предходната седмица. Пожелаваме успех на учениците там. А твоето второ пряко включване очакваме след 8 часа с други важни подробности за Царево и район засегнат от наводненията. Като говорим за район засегнат от наводненията, имаше някои случаи, които бяха почти куриозни през предходната седмица. Ще говорим за един такъв сега с Георги Батаклиев. Здравейте, господин Батаклиев. Добро утро. Здравейте, добро утро. Да започнем с предисторията. Вие сте собственик на автомобила, който на жаргон казано кацна върху едни скали. Нали така? Абсолютно така. Къде беше, да започнем така, къде беше колата ви преди наводненията? Първо, за да си представим изобщо мощта на стихията. Ами, преди наводненията автомобила беше на около 200-300 метра от морето. Има един паркинг създаден там. При бунгалата
той се пада от южната страна на реката. Кога разбрахте, че колата ви всъщност е вече в морето? Когато отмина всичко и започнахте да търсите, как разбрахте къде? Ами, когато отмина стихията и водата спадна, вече можех да стигна до бунгалата, където нощувахме. Отидах да видя дали е останал някакъв багаж, защото бяхме всички без никакъв багаж, мокри. Когато отидах до караваната да видя за багажа, погледнах, защото колата се виждаше от караваната и установих, че няма. На втория курс, който направих, багаж все пак ни беше останал. На втория курс, който направих, един местен човек, нали, се заговорихме, казах му, че не мога да си намеря колата и той ми каза, че има такава кола на скалите. И от тук и вече, господин всъщност... Батаклиев, към същината на проблема и на нашия разговор. Първо, как ще бъде върната колата на сушата? И второ, успяхте ли да се свържете с своите застрахователи и как ще се подходи към тази ситуация в момента? С застрахователите се свързах още на първия работен ден в четвъртък, защото се прибрахме до София да приберем децата. И се свързах с застрахователите, заявих си претенция. Следващата стъпка е ваденето на колата и придвижването и до сервис или ликвидационен център, в който да се опишат щетите. Какво ви казаха застрахователите? Какво се изисква от вас в тази ситуация, в която автомобилът ви е на това място? Предполагам, че е доста пострадал. Ами, в общи линии няма здрав детайл. Вътре е пълен с вода. Предното стъкло нещо го е счупило при носенето. Застрахователите просто трябва да им закарам колата на оглед, за да оценят щетите. Да не се окаже обаче, че това ще струва повече, отколкото онова, което ще получите за автомобила. Ами, напълно е възможно, защото просто мястото, на което е заседнала автомобила, няма достъп с сухопътна техника. И по някакъв начин колата трябва да се върне във водата и след това да се отзове на сушата. Не може ли... Извинявайте, да. Не може ли застрахователите на място да я видят ли, как да кажа? То очевидно къде и в какво състояние автомобила и да ви изплатят нужната премия за нея? Ами, по принцип, застрахователите, доколкото знам, не посещават такива места, защото все пак е опасно. Те трябва да снимат шаси, за да могат да видят дали това е колата, която е застрахована. И доколкото знам, колата трябва да се придвижи до сервиз, до ликвидационен център. И от сервиза трябва да се направи проформа за щетите. И чак тогава вече застрахователът решава дали колата е за тотална щета или може да бъде ремонтирана. Обясниха ли ви все пак как точно ще бъде върната на сушата колата, с каква техника и съществува ли в момента възможността на масата изобщо да я оставите там на тези скали? Ами, говорих с няколко човека. Последно, като се прибирах извън на един господин, който във Варна има кораби и каза, че има кораб с кран, който може да я извади от там. Но трябва разрешение за това нещо, което разрешение аз няма как да извадя, да влезе кораба просто в залива. И той ми спомена, че изчистването на морето и нещата в морето трябва да се случи от компетентни органи от държавата. И че една машиносмяна на този кораб струва над 8000 лева. От своя страна от общината обясниха ли ви нещо, ако сте се свързали с тях? Ами да, свързах се, защото ми трябваше и служебна бележка. Доста обикаляне беше и прехвърляне. Звънете на пожарната, звънете на 112, отидете до пожарната и така нататък. В крайна сметка ми дадаха телефон на инспектор, който се чухме на следващия ден.
и му дадах данни за мен и за автомобила. Каза, че ще бъде издадена служебна бележка. Споменах му, че автомобила, нали, е на скалите и към коя институция мога да се обърна, за да ми съдейства за изваждането на този автомобил, защото за мен реално това е непосилно. Какво е отговорът? И финансово, и физически. Какво ви отговориха? Ами, каза, че те в пожарната нямат такава техника и няма с какво да помогнат. Каза, евентуално звънете на морска администрация и вижте дали те с нещо не могат да помогнат. Има един телефон, който цял ден се опитвах да се свържа с него. Първия път се включи оператор. И оттам нататък след това директно ме изхвърляше от мрежата, без да звъни, без нищо. Разбирам. Вече като стане толкова популярен този ваш случай, надявам се, че ще получите отговор. Само накратко, моля ви, на финала на нашия разговор. Предполагам, че и знам, че не сте единствения в подобна ситуация и много други хора също загубиха своите автомобили или пък с тотална щета по тях. Знаете ли те застраховани ли са и през какво те преминават в момента? Можете ли да ни разкажете? Ами, повечето автомобили, които знам аз, или бяха потънали в морето, или бяха на самия... там, където се разбиват вълните. И доста от автомобилите бяха извадени, нали, защото просто ги закачат и ги издърпват на плажа. И те са горе-долу в същото положение. Има доста автомобили, които не могат въобще да намерят, най-вероятно са потънали по-навътре в морето. И хората не знаят какво да правят. Чувам сега по новините, казаха, че може да се отиде до полицията, те там да издадат бележка, че автомобил е загубен. Не знам как биха реагирали застрахователите на такъв тип бележка, че е загубен автомобила. Ами, веднага ще попитаме господин Батаклиев за страхователите. Много ви благодаря за това включване. Благодаря. Ще продължим да държим връзка и с вас, за да видим тази сага докъде ще стигне и как ще бъде разрешена. И като казвам, веднага ще попитам. Да, трябва да бъдем и полезни на хората, които са в подобна ситуация, на онези, на които също така предстои и претенция за застраховани жилища, които са пострадали. Да бъдем полезни и би малко с поглед в бъдещето, защо трябва да застраховаме. Казваме добро утро на Ивана Димова, член на управителния съвет на Асоциацията на българските застрахователи. Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата. Добро утро на всички зрители в сутрешния блок на БНТ. Много въпроси и сега бяха зададени. Може би да започнем един по един. С това, което попита и господин Батаклиев, с такива служебни бележки, вършат ли някаква работа в такава ситуация, в каквато се намира той и не само той? Благодаря, така, господин Батаклиев, за изложението, което направихте реално и за вашия частен случай, но той не е само частен, предвид, че климатичните промени съпътстват човечеството все повече. Мога да кажа, че през последните 20 години са се удвоили претенциите и обезщетенията, които са изплатени във връзка с катастрофични събития в световен мащаб. Но за вашия конкретен случай, моя съвет е директно да се обърнете към застрахователя, както и вие сте направили. Това, което се е случило при вас... Всъщност тази регистрационна табела, доколкото разбирам, я няма, но застрахователят има начини, по които да идентифицира реално моторното превозно средство, било то ремарке, автомобил, каравана или мястото, в което те се намират. Така че съвет от... Асоциацията на българските застрахователи, първо, веднага да се свържете с застрахователя. Вече има различни методи, подходи, по които да заведете вашите претенции директно онлайн, чрез
съответни имейли. Дори ако не може да се справите, може да потърсите съдействие в офис на самия застраховател. Но не може да бъде отказана тук в случая претенцията за застраховани автомобил. Не само на господин Батаклиев. Не може да бъде отказана в никакъв случай, защото това е природно бедствие, катастрофично събитие, което застрахователите реално са за това да подпомагат хората в такива ситуации. И тук не става дума само за самите автомобили, както споменахте, за самите домове, които имат също застраховки, защото държавата реално може да помогне с някаква частична сума, когато се случи самото бедствие, но когато не може да съгради нов дом и да възстанови цялото движимо и недвижимо имущество реално на всички граждани, които са в района на бедствието. Вие много добре си спомняте, миналата година имаше подобно наводнение в Карловско. Много хора останаха без домове. Наистина имаше много компании, които правиха благотворителност и реално се отзоваха на бедстващите. Но тук, нали, мой призив и апел към всички граждани наистина да застраховат своите имущества, не само моторните превозни средства, но и самите домове, да проявят лична отговорност за това, да защитят себе си и своите семейства, нали, домовете си. Връщаме се след секунда към имуществото, към домовете, тези застраховки. Искаме си да изчерпим предходната тема. Тази с автомобила. Казвате, застрахователя трябва да оцени на място, човекът трябва да получи своята премия. Има ли обаче застраховка, която да обещатени, извинявайте. Застраховка, която да покрие и последващите разходи, защото той ще получи своите обещетения, но ще трябва в последствие да заплати сума, вероятно по-голяма от това обещетение. Чухте таксите за извличане на автомобила. Това са съпътстващите транспортни разходи и разбира се, това е застраховката КАСКО, която реално нали, покрива тези разходи. Дори различните застрахователни компании изпращат екипи на места, вещи лица, които си имат във всеки регион, отиват на оглед независимо, нали, от застрахованото имущество или моторно превозно средство. Така че практиката е такава, че ние първо отиваме на оглед и след което веднага се вземат съответните поетапни мерки в зависимост от състоянието и местоположението на застрахованото имущество. Да се върнем към домовете. Знаете, не е особено популярна практиката. Все още не застраховаме достатъчно много ние като българи. Каква е причината според вас? Културата на застраховане, благосъстоянието на населението или по някакъв начин дори имиджът на застрахователните дружества? Съвкупност от фактори, вие изредихте някои от тях, може би стандарта на живот на българина, от друга страна ниската застрахователна култура, за която трябва да се правят и повече кампании от страна на самите застрахователни компании, да се популяризират застраховките, предвид, че все още в България мога смело да твърдя, че те не са толкова скъпи на фона на застраховките, които са в Европа и в другите държави от света. И всяко едно семейство би могло да си позволи да застрахова своя дом. Какво покрива една такава застраховка? Тя е различни лимити и рискове, които покрива. Дори вече има и модуларни застраховки. Човек може да си избере какво точно да покрие. Дали земетресение, дали наводнение, дали движимо имущество, дали самата сграда. Тоест човек може да си модулира застраховката със съответно помощта на експерта, или към който. Това. Или всичко, да, или всичко това. Цените са съвсем достъпни. Колко е годишно? Давам пример с 200, ако застрахователната сума или домът е оценен на 200 000 лева, средно застраховката е 400-450 лева на година. Това е нали, така една хубава застраховка с пълни покрити и рискове. Госпожо Димова, само че и миналата седмица, поставяйки този въпрос, включително и в нашата анкета, попитахме за нещо съвсем различно, за задължителна застраховка за държавата. Говорихме, но тогава повдигнахме изобщо темата и видях дискусиите в социалните мрежи на тази тема. И даже някои хора казаха, престанете да казвате, че ние нямаме култура да се застраховаме, ние искаме да се застраховаме, но
Тук се започва с ното. Например, карловските села и не само от села, които са пострадали от наводнения. Казват собственици на къщи, ми на нас ни отказаха за страховка, защото сме били твърде близо до реката. И това е голям риск за застрахователната компания и не жела да им застраховат къщата. Какво им отговаряте? Когато има така твърдо, нали, ние предварително информираме клиента, защото все пак, нали, и ние сме компании, които носим такива рискове, не, отговаряме на клиента или се завишава премията, или се отказва, но предварително не се сключва за страховка, така че да бъде клиента предварително информиран за, нали, това, че няма да му се изплати при настъпване на такова събитие, или пък ще заплати достатъчно висока премия, за да може този риск да бъде покрит. Оценката на риска доколко би завишила тази въпросна годишна такса, която трябва да заплаща? Не такса, но вноска. В зависимост от зоната, в която се намира дома, може да е 2, 3, 4, 5 пъти. Не мога да кажа конкретно, защото не говорим за конкретен район в момента. Просто, да, права сте. Може би вече и самите хора трябва да обръщат и внимание и да се влезе в конкретика и с коя застрахователна компания. Тук говорим в общия случай, но много често казват, случи се нещо, идват на оглед и никога не ни изплащат толкова колкото трябва и колкото сме очаквали. Все се намира някакво оправдание. Близо до река, пък това не било включено, другото не било, пък то не било толкова голямо разрушението, например, и оставаме излъгани. Това само, как да кажа, предразсъдък ли е някакъв, само така остатък от едни други времена ли е? Първо мога да кажа, че остатък от едни така по-предходни времена, но другото нещо, което мога да кажа, че самите граждани, когато сключват своята застраховка, не се интересуват достатъчно какви са покритите рискове и може би те самите трябва да задават повече въпроси на нашите експерти, за да бъдат информирани наистина какво получават в замяна на това, което заплащат. Нали? Има вече и информационни документи, кратки информационни документи в началото, защото знаете, че общи условия са доста така обемни, не може да бъдат изчетени за 5 до 10 минути. Какво покрива и какво не покрива самия застрахователен продукт? Наистина на пазара вече има различни застрахователни решения, достъпни, може да се платят еднократно на вноски, така че наистина смятам, че не само след такива събития, които се случват, наистина гражданите трябва да предприемат мерки да застраховат не само автомобилите си, но и домовете си, пък защо не и здравето и живота си също така. Благодаря ви много. Сякаш винаги обаче след такива бедствия повдигаме темата и се говори усилено. Надяваме се, че поне пък след такива случаи хората наистина се обръщат към застраховките, когато могат да си го позволят, когато им е под джоба, разбира се. Ивана Димова, член на управителния съвет на Асоциацията на българските застрахователи. Благодарим ви още веднъж. Благодаря. Да, ще продължим тази тема и с вас, надявам се, в следващи предавания, защото тя е важна, що се отнася и до държавното имущество. За това ще говорим в следващите минути, защото на фона на наводненията, които за съжаление взеха и жертви, разрушиха и много инфраструктура по Южното Черноморие. Сега започва мащабното почистване на реките в община Благоевград. Целта е да се намалят рисковете в случай, че поради обилни валежи през есента водите на реките се повишат. Още за това почистване ще ни разкажат Владислава Миланова и нейния събеседник. Владислава, добро утро и към теб. Добро утро. Добро утро! Ние се намираме в Струмско дере, което буквално след минути започва да бъде почиствано от саморасли, храсти, дървета, а също така и от много битови отпадъци. Общината в Благоевград взима превантивни мерки, за да не бъдат допуснати наводнения и разрушаване на инфраструктура, но повече за почистването ще разберем от кмета на Благоевград. Господин Илко Стоянов, добро утро! Разкажете ни защо сега точно се вземат тези мерки? Добро утро! Не е сега. От миналата година не сме спрели да почистваме дерета. Знаете, че почистихме основната река Бистрица, която минава през целия град в рамките на регулацията. Почистваме непрекъснато и дерета, които са по селата. Но не можем да смогнем. Липсват основно средства и жива сила. Въпреки това, колкото можем, вършим. Финансирането в момента е изцяло общинско за това почистване, нали така?
недостатъчно идва от държавата, идват и от там пари, но ако искаме наистина да свършим работата както трябва, трябва да се отдели финансиране и то точно финансиране за превантивни дейности. Със сигурност ще ни спестят след това парите, които се дават, за да поправим разрушените места. Нека да кажем тук въпросното дере, което сега в момента и операторът ще покаже зад нас. То от кога не е било почиствано? Ми попитах хората, откакто се помнят не е почиствано това дере. Значи много години, поне 20 години сигурно, никой не го е почиствал. Виждам, че са хвърлени доста битови отпадъци. Едновременно с почистването ще изхвърлим и отпадъците. Нека да кажем след това каква поддръжка ще се прави. През колко години е необходимо все пак или през колко месеца да има такова почистване основно на речните корита? Хубаво е всяка година да се поддържат. Един път като почисти човек и като свърши една работа, ако я поддържа, хем излиза по-евтино, хем е много по-лесно да се случва това нещо. Проблема е, че с много дълги години не са правени тези дейности. Като че ли сме се надявали, че природата няма да се събуди, но тя се събуди. Затова пак казвам, опитваме се да направим това, което е възможно към момента. Нека да кажем и кои места бяха досега почистени, кои предстои да бъдат почистени, има ли още такива? Основното нещо, както казах и в началото, беше реката, която минава през целия град. Това е Белоградска Бистрица и тя беше почистена изцяло в рамките на урбанизираната територия. Сега тук е другия момент, защото ние можем да чистиме само там, докъдето кмет има право да чисти. Но нека не забравяме, че оттам нататък тя става държавна. И се получават едни парадокси, че ние почистваме реката до някъде, но след това трябва държавата да я почисти, а пък тя не я почиства. Както казах преди малко, влезли сме и по квартали, и по села, имаме поне 5-6 почистени дерета. За щастие, тук такива проливни дъждове не е имало, но когато все пак имаше по-малки дъждове, се оказа, че тази превантивна дейност наистина оказва своята функция. При нас постъпиха и сигнали за паднали дървета в района на парк Бачиново. Тогава как се реагира? Паднали са в района пак на реката там? Точно това, което казах преди малко, това е в държавна територия. Ако отидем ние като община и се намесиме там, веднага ще бъда санкциониран като кмет. Нямам право да се намесвам там. Виждам проблема какъв е. Той практически е в границите на общината, тъй като хората са приели тази територия за урбанизиране, разхожда се там, но когато кмета трябва да се намеси, не може да се намеси. А пък държавата бездейства. Нека да кажем, ще бъдат ли направени инспекции на мостовите съоръжения на територията на общината? Правиме там, където можем. В градската част пак казвам, доколкото можем. Между другото, благодаря на гражданите, които подават сигнали, специално Белоградска Бистрица, вече сме проверили 2 мостови съоръжения, но за да заложим отново на това, което казах на началото, превантивната дейност, трябва да се отделя средства и наистина държавата трябва да помисли сериозно в посока превенция. Нека да кажем, че и досега всички дървен материал, който беше събиран при тези почиствания, беше даряван на хора, които нямат материална възможност да си закупят и дърва за огрев. Това ще се случи ли и този път? Да, със сигурност, но след изборите. Издал съм заповед към момента дървения материал да се складира, за да не се спекулира по никакъв начин с този дървен материал преди изборите. След това още повече ще се види кои са нуждаещите се през зимния период и живи здрави ще решава как да се раздава, имаме критерии за социално слаби. Добре, много ви благодаря за това ваше участие. Ами така, ние се надяваме такива проливни дъждове да не падат тук в близко бъдеще, но дори това да се случи, все пак е необходимо да се вземат превантивни мерки, така че да няма пострадали граждани и също така и разрушена инфраструктура. Владислава Миланова, много ти благодарим за това включване. Да, ключово е да се мисли за превенция и за предварителна защита. Лошото е, че винаги говорим и мислим за нея, след като някъде се случи бедствие. Но толкова по тази тема за сега. Променяме темпото и курса на предаването. Пак ще коментираме нещо, което е на път да се случи. Кой ще е новият директор на Шейново? Новия стар директор ли ще бъде или ще се стигне до едно ново решение на Столичният общински съвет? Скандал с избора на шеф на АГ болницата в момента се вихри. В следващите минути в предаването ще видим двете гледни точки. Тази на единствения кандидат, изпечелил конкурса за директор на Шейново, доктор Румен Велев, който е на пряката ни линия. Добро утро, казвам на господин Велев. Здравейте, доктор Велев. И на председателя на Здравната комисия в Столичния общински съвет, Антон Койчев, който е в нашето студио. Здравейте, господин Койчев. И на вас. Доктор Велев, първо към вас, нека да започнем разговора. Може би хората вече горе-долу се запознаха с казуса Шейново. Вие сте единствен кандидат, явявате се, получавате оценка, която би трябвало да е достатъчна и е достатъчна, за да вземате този пост. Но
няма да го заемете. Така ли е? Но не съм избран. Но не съм избран. Да, точно така. Защо? Това е всъщност, ако мога така да кажа, големия скандал. Не мога да ви отговоря на този въпрос. Доктор Койчев ще ви отговори. Аз много исках да бъда с него в студиото, за да се гледаме лице в лице, но така или иначе това не се случи. Но въпросите ще ги задавам тук от Шейново. И първият въпрос е точно този. Защо след като аз бях единствения кандидат, след като получих оценка, която ми позволява да бъда класиран, аз не бях избран за директор на Шейново. Това е разковничето на всичко в тази история. Вашето обяснение какво е? След малко е господин Койчев, но вие за себе си как се обяснявате ситуацията? Аз нямам обяснение за това нещо, защото ситуацията е нонсенс. Просто няма как човек реално да си даде обяснение за това, освен ако самата процедура е изключително опоръчена и погазена. Нямам друго основание. Освен това, целият този доклад, който беше внесен в Общинския съвет, на базата на който се взе решение за оценките и за другите конкурси, бяха пълни с грешки. Имаше 6 точки, по които областният управител, защото аз обжалвах това решение, естествено, 6 точки, по които областният управител посочи, че има грешки, които са допуснати в провеждането на този конкурс и това решение беше върнато като неправомерно. Нещо повече, Софийски съд, в който също протестирах, спря вписването на доктор Андреева. Така че нещата са изключително скандални в тази насока. Добре, продължаваме разговора по начина, по който го започнахме, към господин Койчев. Да. Господин Койчев, какво всъщност се случи? Спазен ли е закона по начина, по който в момента Общински съвет започна да действа? И да припомним, че казуса се развива през последните месеци. Декември обявен конкурса, май са проведени изпитите, юли са резултатите. Нали така? Така, скандални неща има, но те са на съвсем друго място. Само че преди да започна, искам да кажа на доктор Верев нещо. Въпросите ми ги задават хората от студиото, а не той. И аз съм тук, за да се изясни истината, а не на разпит, най-малко пред него. Койчев, вие се страхувате от моите въпроси? От никого не се страхувам, доктор Велев. Вие имате за какво се страхувате. Но не ме прекъсвайте, ако обичате. Ако искате да водим някакъв диалог, диалог с вас няма да водя. Аз отговарям на въпросите, които интересуват зрителите. Доктор Велев, това е вашен отговор, който очаквате и вие, и ние. Да. Защо се стигна до тук? Конкурс е проведен по закона за публичните предприятия. Неговите юристи достатъчно добре са му разяснили какво може и какво не може по този закон. Решението е гласувано на 27 юли с почти пълно единодушие, с един глас въздържал се от Общинския съвет. Докладът беше внесен и подписан от общински съветници от всички политически групи, така че аз не виждам нищо скандално. Що това е политическо решение, ми казвате, по този начин? Не, решенията в Общинския съвет винаги са политически, защото минават през политически орган. Но има конкурс тук. Всички това, конкурси на общински дружества минават и се гласуват в Общинския съвет. Това е добре, иначе ще си задам въпроса. Защо конкурсът и резултатите от него не са водещи, а правите нещо извън този конкурс? И решавате нещо извън резултатите на този конкурс? Закон за публични предприятия не задължава да бъде избран, особено в случай, когато има кандидат, ако принципала има нещо друго предвид и други аргументи, да бъде избран. И това той много добре го знае. Нека тук да ни манипулираме. Все още не се е произнесъл съда относно негови иск. Да, спряно е вписването на тогава предложената доктор Андреева за временно изпълняваш длъжността, прочетавам, временно изпълняваш, т.е. до следващ конкурс. Именно за това, освен този доклад, ние имаме доклад, с който отново прегласуваме решението, с който сме се съобразили с някои препоръките на областния управител, който той е правил, връщайки решението. И нов доклад, който прекратява конкурса, Шейново, обявява нов конкурс, назначава се временен директор до провеждане на конкурс, в който доктор Велев има абсолютното право да участва. В момента по този начин, като първа част на въпроса? По този начин се затваря и се открива част нова процедура за конкурс. Защо сега, господин Койчев? Защо точно сега Столичен общински съвет реши да влезе в ролята си на принципал? Не е решил сега, тъй като се натрупаха много данни по време на самата конкурсна процедура. Вие много правилно така отбелязахте хронологичната дата. Само едно нещо ще ви припомня. Спомнете си големия скандал, за който ние трябваше да се обясняваме, да поднасяме извинения за пореден път, го правя с разменените бебета. Застанахте за ръководството тогава? Тогава застанахме. Аз лично го подкрепих в БНТ. Всички са гледали. Така, за да може той сега с цялата си наглост едва ли не да ми задава въпроси. Подкрепи го, защото той е добър лекар, добър специалист и сега мисля така. Но
Аз не мога да разбира какво е това вкопчване в поста изпълнителен директор. Той е вече близо 12 години. Нема до сега принципала не му е помагал. Няма инвестиции в Шейново. И още нещо искам да подчертая. Размяната на бебето се случила края на септември. Ние разбрахме не от ръководството на болницата, не от него принципала, а от журналистите, от масмедиите, когато гръмнаха телевизията. Нямаше подкрепа към него. Той даже тогава се да се подаде оставката. Защото ние трябваше, като наистина, като разумни хора, като принципал, като колеги и като признание към неговите качества на лекар и ръководител, да му дадем възможност да отстрани тези пропуски, да се види каква е обективната истина. В процеса на провеждане на конкурса на трупка наистина много данни, има и сигнали. Какви? Има, разбира се, и 9 акта за по-дълъг период от време, за които ние също не знаем, по които болниците е глупени. За да отидем при доктор Велев отново, за да може той да отговори. Всичко също. Това обаче ще ви кажа, че е изложено в мотивите за решението, защото решението няма как да бъде мотивирано. То трябва да бъде мотивирано и мотивирано именно по този начин. Освен всичко друго, свързаха с редица хора от болницата, споделиха за някои неща. Естествено, ние уважаваме писмените сигнали, но и устно много проведаха срещи. Свързаха с мен, с председател на Общинския съвет няколко пъти. Аз ще кажа обаче само за официалните сигнали. Съвсем наскоро имаше такъв за нерегламентирани практики, за искане на финансови средства, нерегламентирано от онкоболна. Помолих доктор Велев да ми отговори, въпреки че той е просрочен, все пак ми даде един отговор, който, разбира се, доста неудовлетворителен. Има и други такива неща. Между другото, аз изисках от медицинския надзор да ми даде информация за изминалите години, какви нарушения има, глобявана ли е болница, защо, дали имам информация в принципала. Така или иначе, получих този доклад и на базата на този доклад има, разбира се, по-лек административен решение, но има други, за които има финансови санкции. Чуем доктор Велев. Какво ще отговорим тези неща, които вие споменахте? Обвиняват ви в злоупотреби, доктор Велев. Не го обвиняват в злоупотреби, говоря с факт. Доктор Койчев е изключително голям манипулатор и много... Така, аз ще говоря с факти. Първата точка, по която областният управител връща решението на Общинския съвет, е защо след като комисията от 11 човека, доклада, който е внесен, е подписан само от 5 човека, един от които е резервен член. Нека да отговори на този въпрос. Оттам насетне с всички останали, неща. Но това е по процедурата, доктор Велев. Кажете за този доклад, който сега предстои да бъде внесен, се базира точно на това, което той каза, на мои нарушения, на доклади от медицинския одит и на оплаквания в общината. За този период, който той цитира, 20-22, всъщност той не го цитира, но това е написано в доклада, са направени 3 проверки от медицинския одит, по които има 6 доклада, по които има 9 доклада. 6 от които наистина касаят случая с бебетата. От тези 9 доклада, 5 са насочени към отделни определени колеги, които са извършили някакви нарушения. Ако отговаря за реда болницата. Докладите са обжалвани в съда и само един единствен доклад има, който касае едно неправомерно вписване на избор на екип с по-късна дата, за което дори НАП ни направиха проверки и установиха, че нямаме нарушение. Това е също така пълна инсинуация и пълна, бих казал, съвсем откровенно лъжа. Аз по този повод съм подготвил едно специално писмо, което ще внеса в Столична община, адресирано до всички председатели на групите, до председателя на Столичния съвет и до кмета, в които ще изложа всичките тези аргументи. Доктор Койчев, аз не съм се вкопчил в поста директор, но вие сте се вкопчили в това да направите Таня Дреева директор на тази болница. Това е абсолютно недопустимо и аз се боря точно срещу това. Аз се боря срещу истината да излезе наяве и се боря за честа си и се боря за името си, което съм градил толкова време. Това искам да ви питам всъщност. За какво се борите в момента? Вие сте си изградили името като добър лекар. Ето за това. Боря се за истината и боря се за достоинството си и за честа. На поста. И се боря за всички колеги, които стоят от мен. Тоест искате да изопачите нечисти практики, а не да останете на поста директор на болницата. Така ли да разбираме? Ама разбира се, това е скандално. Проверете протоколите, вижте този доклад, който сега той ще внесе. Той отново е пълнен с манипулации. Той заблуждава... Доктор Велев, извинявайте. Столична община заблуждава всички. На тази база искат да гласуват едно решение, с което да му отстранят мен и отново да изберат Таня Андреева за временно изпълняваща длъжността, с което всъщност той... Знаете ли кой иска да постигне? Иска да заобиколи съда, за да може да тази жалба да падне и тя да бъде вписана в
да заеме този пост. Извинявайте, малко се развълнувам, защото съм изключително бесен на тия. Разбирам ви, доктор Велев. Само едно уточнение да направим, понеже тук се движим в две паралелни. От една страна е организация на конкурса, провеждането, докладите и така нататък, но другата е онова, което чухме и като мотиви за решението на Столичният общински съвет, на които вие възразявате, разбира се. Две неща. Първо с бебетата. Тогава общината застана зад вас, но ето сега чуваме, че е крайно време вие да понесете някаква отговорност, защото все пак сте човека, който трябва да организира целият процес в болницата. Кога се сетиха? 9 месеца. Вижте, случая с бебетата е следния. Когато аз разбрах за това нещо, първото нещо, което аз трябваше да направя като директор на болницата и което направих, беше да уведомя полицията, която е орган, който разследва тези случаи. Моментално се заведе досъдебно производство и съобразно и подписахме специална декларация, че ние не трябва да разясняваме никакви факти и данни по този случай. Тоест не трябва да уведомите факт принципала. Факт е, че аз наистина не уведомих Столична община, за което в първата ни среща аз се извиних. Чудесно. Но факт е, че този резултат, че това нещо излезе чак 8 дена след като се водеше вече следствие. Тоест е ваша грешка, отчитате като грешка, че не сте уведомил принципала Столичния общински съвет. Тоест 3 месеца те криха от нас, че има такъв случай. Аз действах съобразно закона. Вие го тълкувате обаче, че сте криели от вас. Ние няма какво да тълкуваме. Той има много ясно разписан договор, при кои обстоятелства. Доктор Велев, предлагам ви повече да не говорите, защото сам се оплитате в наистина в аргументи. Господин Велев, ще дойдем и към вас, господин Койчев. Въобще не се оплитам в никакви мрежи. Много добре си спомняте, че всичките тези неща ви ги казах. И ви казах, окей, ако искате да ми поискате оставката, нямам нищо против, аз ще я подам. Но ви казах също така, че понеже съм бил в такава ситуация преди години и знам как трябва да се излезе от тази ситуация, нали, ще бъде по-добре аз да остана. И фактите го сочат това. Нямаме никакво намаление нито на приходите, нито кой знае колко много на нашата дейност. Доктор Велев, относно други случаи за онкоболната жена, година, също ми се иска да отговорите. Защото също е много важно. Какви пари са искали за тази онкоболна жена? Това е един доста... Чуйте ме малко. Да. Това е един доста криминален случай, според мене. Първо, това е жалба, която е получена в Столична община от криптиран мейл. Ние не знаем кой стои за този криптиран мейл. Жалбата касае следното. Моя близка е посетила ваш лекар, който не е служител на болницата, но той има договор да работи в нашата болница. И в разговора, който е направен, на нея били поискали пари. Няма нито име на пациентката, нито кога е направила посещението. И Столична община иска от нас да направим проверка. Аз, разбира се, веднага поисках обяснение за този случай, но как да дадем обяснение, когато ние нито знаем името на жената, нито знаем кога е станало това посещение. Освен това, ние трябва да дадем информация за трети човек, на човек, който въобще не знаем кой е жалбоподавател. Добре. Това е също изключително скандал. Останете на линията ни. Господин Койчев, за да не се въртим в кръг с обвиненията и опроверженията между вас двамата, един въпрос, който ми се струва ключов. Защо избирате точно доктор Таня Андреева? Която е кандидатствал по друга процедура, само да кажем, за управител. И респективно е минал различен конкурс, нали така? За разлика от доктор Велев, аз няма да си живеем като разследваш полицай, нито ще споделям кое е скандално, кое нито ще давам юридически квалификации. Доктор Таня Андреева, първата е участвала в конкурса, разбира се, за член на съвета на директорите, и понеже е човек от болницата, с голям административен опит, уважавана, и повтарям, тя е до провеждане на конкурс. Доктор Велев, след като той самия мнение за себе си, че е изключително ценен, като, освен като лекар, разбира се, което никой не отрича, и като управленец, той също има право да участва в този конкурс, да завоюва доверието на конкурсната комисия и да бъде гласуван. Никой нищо не му забранява. И аз наистина съжалявам, че трябва да чуваме някакви откровени нонсенси тук. Какви криптирани мейли, да влизаме в някакви конспиративни сценарии. Това пак не отговаря на въпроса, защо само точно доктор Таня Андреева? Казах ги, защото тя има голям административен опит, работи в болницата, познава болницата и може адхок да влезе в дейността. Но това няма никаква гаранция, че доктор Андреева ще бъде избрана за постоянно, след като се проведе новия конкурс. Тя очакваше ли да бъде временно изпълняващ длъжността директор на Шейново, след като не участвала в тази процедура? Вие питахте ли как се проведе? Разбира се, сме взели нейното съгласие. Ако, разбира се, решението бъде гласувано.
Ако решение... Няма как да стане без нейно съгласие или някой някога да натресе. Кога го разбра, тя ми е въпроса, защото все пак, да, ние, между другото, да направи това отношение, поканихме доктор Андреева, за сега тя отказва коментар, но се надяваме да я видим в нашето студио, защото въпроса все пак беше и намесена в разговора, така или иначе, но тъй като тя участвала в друга процедура с друг конкурс, и тук въпроса, който задаваше и доктор Веле в идните предишните дни, беше редно ли е по този начин да се случват нещата, ако е искала да се... Решението е законосъобразно. По процедурата за публични предприятия, още веднъж казвам, и аз предполагам, че доктор Велев като интелигентен човек това нещо го знае. Но факта, че той се държи по този начин, ме кара наистина да се безпокоя и да го кажа с известна така болка, защото аз го ценя като лекар. Както ви казах, не е веднъж и два пъти. Скандал, аз бях един от хората, които публично го защитиха и казаха, че той не трябва да подава оставка, трябва да се опита да отстрани всички пропуски, които има, независимо, че имаше и много други гласове. Но, както и да е, станалото станало. Как може той да проверява нещо, като казахте за онкоболната жена, карате да го проверява нещо, което е анонимно подадено, без данни, кога, така, за кого става въпрос, казва той. Вижте сега. Няма да влизаме в конспиративни сценарии. Има сигнал до Центъра за приемане на сигнали в Столичния общински съвет. Аз съм длъжен това да го направя, но му изискам обяснение. Оставям страна факта, че те закъсняха. Оставям страна, че по моя инициатива се свика съвет на директори, когато има такива случаи. Само ще се върна за разменените бебета. Наистина не е нормално и той не осъзнава някаква негова вина. Не може 3 месеца ти не предобриш принципала. Добре, сезирал си полицията. Така се постъпва. Но ела и кажи, има начин това да го направиш. А не един да разбираме от мас-медиите. То точно в деня, в който стартирахме процедурата за конкурси, тя е дълга, с отваряне на документ, с различни етапи през месец декември. И да се налага аз да го питам по телефона, понеже с мен се свързаха хора и ми казаха, чуваш ли какво става по това време, че циркулират такива слухови, дали не е някой от вашите АГ болници, защото се казва, че общинска болница, и той не може да отрече, че това е точно така, аз му се обадих, и той тогава ми потвърди, че става въпрос за Шейново. И тогава ние разбрахме. Това е близо 3 месеца. Извинявайте, но аз не мога по друг начин да го квалифицирам като изключително безотговорно. Няма да... Ще се въздържа от всякакви други квалификации. Доктор Велев, към вас сега, след като чухте какво каза господин Койчев и за организацията на конкурса... Връщам толкова назад и да говорим такива неща. Чувате ли ме? Да, чувате, слушаме ли? Вие сте. Ало? Да. Чувате ли ме? Да. Не искам да влизам в такъв режим на обяснение. Искам само да кажа следния факт на доктор Койчев, който твърди, че процедурата е законна. След като е законосъобразна, защо Таня Андреева не беше вписана за директор на болницата и защо Софийски градски съд блокира нейното вписване? Ето на този въпрос го попитайте и нека да ви отговори. Аз ви благодаря, но трябва да се връщам в болницата, защото имам спешен ангажимент. Ако имате повече въпроси, съм готов да ви отговоря. Леко дежурство. Благодарим ви много за участието и за това, че опитахме да изясним една част от нещата. По всичко изглежда, че няма да последния ни разговор. Добре. Нали си даваме сметка, че никой няма да внесе незаконосъобразен проект за решение. Това има изключително строг контрол от целия родински екип на общината. Така че това са абсолютно ирелевантни отношения. Те първа и това ще стане ясно, но вярно ли, че са другите... Съда все още не се е произнесъл по сигнала на доктор Велев. Именно. Нека да манипулираме това. В момента все още не е произнесъл. Ние проверяваме всеки ден. А що се отнася до върнато решение, аз ви отговорих. Предстои да бъде гласувано ново. С съобразяване с една част на аргументите на областния управител. И то това е начинът, по който се постъпва. Не е нито първото, нито последното решение. Имало и проблеми и с конкурсите на други общински болници и здравни заведения. Вижте, когато има конкурс, какво значи проблеми? Винаги има хора, които губят и са недоволни. Ако всеки е недоволен, сега доктор Велев е 12 години директор. Какво да направим? Конкурс да го изберем за още 12 ли? Не, няма не говорим да конкурс. Момент, не говорим конкурс, така, естествено за определен естествено, човек. Че има хора, които може би са недоволни, тъй като има загубили и спечели в една конкурсна процедура и винаги е така. Винаги в акушеро-гинекологичните болници имало голяма конкуренция за директорските постове. Добре, набор на директор на друго лечебно заведение е избран член, който изобщо не се е кандидирал за него. Кандидат е избран едновременно в две болници. Това не са просто някой е загубил и не е. Кой ги е казал тези неща? Цитирам неща, които чухме пак от доктор Велев за други конкурси. Ама чакайте, доктор Велев, не е до последния станция. Аз ви питам дали е вярно. Затова ви питам дали е вярно. Разбира се, те са вписани, голяма част от хората по тази процедура са вписани от съда. Какъв друг отговор да ви дам? Добре, щом са да ги вписвам. Като представител, законно или не според вас? Като представител на Столичния общински съвет и председател на комисията по здравеопазване, ни гарантирате, че всичко около процедурата и последните стъпки е законосъобразно. Законът е спазен. Защото това трябва да е фундамента.
Вижте, под проекта за доклад се подписали и други общински съветници, и то ще бъде гласувано в общински съвет. Между другото, разбира се, има контрол от областния управител, но между другото, и предният доклад, както ви подчертах, беше гласуван с пълно единодушие и беше вносители. Добре. Това е вашата гаранция. Закона ще спазим. Ако някъде има пропуск, областния управител за това, различни видове решения по различни поводи са били връщани, те са били санирани и отново гласуване. Благодарим ви за този нелек разговор. Антон Койчев, председател на комисията по здравеопазване. Благодаря, надявам се да сме изяснили обективната истина без пристрастия. Аз пострах да бъда спокоен и максимално обран с уважение към всички. Аз ви благодаря. Общинското здравеопазване ще бъде темата първо, която ще обсъждаме, така че продължаваме. Че влязахме в този тип разговори. Много положително. Благодаря ви много. Време е за новините с Ангел Бончев. Отново е време за една от запазените марки на сутрешния блок. Каним млади анализатори, журналисти и политолози за коментар по актуалните събития в държавата. Интересно развитие има в няколко направления, така че да се залавяме. Тук са журналиста Ружа Райчева, политолозите Мила Мошилова и Тончо Краевски. Добро утро на всички. Добро утро. Здравейте. Да започнем с големия въпрос относно функциите на така наречената сглобка. Преотстъпването на председателството на правната комисия от предходната седмица, доказателство ли, че все пак ротацията работи и можем ли да го използваме, да го разглеждаме като доказателство за това, че на дълбоко ниво лидерите на управляващите заедно партии се разбират доста по-добре, отколкото на повърхностно ниво и на медийно ниво виждаме тяхните дрязги. Заповядайте. Можем да кажем, че така наречената сглобка работи, според мен, защото спряхме да чуваме думите мафия, корупция, съдебна реформа. Сякаш тези теми изчезнаха и вече, да, говори се за актуални неща, които притесняват обществото, като промени в наказателния кодекс и домашното насилие, но някакси фокуса се измести от темите, за които управляващите влязоха във властта. И съдебната реформа е тема бумеранг. Ще се върне, може би, съвсем скоро. Да, вероятно, да. Въпросът е, че за мен смяната на Гешев с Сарафов е, така да се каже, един непрозрачен прокурор с още по-непрозрачен и съмнителна фигура. Извинявам се, но е така. Тъй, че за мен основните теми се изместиха и за това сглобката работи. Госпожо Машолова. Аз смятам също така, че работи за сега. Парламентарният сезон започна с някои дразги и с някои обвинения. Истината обаче е, че съдебната реформа е нещо продължително във времето със сигурност. Дискусии има, президента също даде мнението си за последните предложения за промени и аз съм съгласна с колегата, че смяната на главния прокурор не беше прозрачна, но това не е нещо, което е в юрисдикцията на правителството по никакъв начин и само показва необходимостта да продължим да говорим по тази тема и всъщност работата по нея, която беше обещана в началото на така наречената сглобка, да продължи. Тончо Краевски, има ли добро, дълбоко разбирателство в основните партии, лидерите им по-скоро? Този експеримент с ротацията, който е без съмнение много иновативен за българската политическа система, всъщност сега преживява тест и се показва, че работи. Според мен съвсем логично промяната не е синхронизирана на всичките постове едновременно, както ги питаха от опозицията, защо не се е сменил сега и председателя на Народно събрание. Защото това все пак изисква огромно доверие взаимно между партньорите в една коалиция. Се случи, нали, да си свалиш министър-председателя и председателя на Народно събрание, да разчиташ, че ще ги изберат отново и така нататък. И според мен това е просто, така да се каже, пилотният тест, първо смяната на председателя на правна, след което ще се случи с премиера и с председателя на Народно събрание. Добре, но ако продължим тази нишка на разсъждение и сглобката работи, тя работи ли, ще работи ли сега по-добре, ако стана малко така преразпределение на властта? Какво имам предвид? Министерския съвет основно продължаваме промяната, но Народното събрание, ГЕРБ, защото имаш председател на правна комисия, имаш председател на Народно събрание. Тоест дневния ред, правния дневен ред, законодателния, го държиш ти.
Аз бих добавила тук, че това беше първоначалната оговорка за сглобяването на тази формула. Продължаваме промяната и Демократична България взимаха по-голяма роля в изпълнителната власт, докато ГЕРБ взимаше повече в управлението на парламентарните комисии. Поначало ГЕРБ имаха най-много позиции в тях. Смяната на парламентарната комисия беше едно от първите условия за съставянето на какъв ти да е кабинет. След като се гласува председател на парламент, преминаха и към това. Тогава оговорката беше, че ще е със същия срок, който е относно министър-председателя и председателя на парламента, но впоследствие този срок се смени за правната комисия. Така че ротацията по отношение на двата по-големи поста остава непроменена, а по отношение на най-важната комисия вече я видяхме и първоначално нямаше очакване, или поне това бяха заявките, включително и на ГЕРБ и Десислава Атанасова, например, каза. Ние не сме сигурни дали това правителство ще съществува 3 месеца и така срока на тази ротация беше договорен в последствие. Кое от двете положения е по-предразполагащо подготовка за местни избори? Това да държиш лостовете на изпълнителната власт или по-скоро законодателството? Определено местните избори са голям залог, по-голям ми се вижда от законодателството и има изчакване от страна на главните две сили. Какво ще се случи? Защото тук всъщност ще е големия отговор на тяхното противоборство. Ще стане ясно дали ГЕРБ окончателно, както изглежда, са излезли от изолация и дали Продължаваме промяната, Демократична България продължава да държат стабилна позиция, тъй като техният кандидат, поне така изглежда в София, не е много стабилен в очите на техните избиратели заради миналото му. И това ще се решава. Изобщо това е битката между ГЕРБ и ПП най-вече, не Демократична България. Господин Краевски. Аз мисля, че така както има ротация и се спазва някакъв баланс в конструкцията на парламентарната и изпълнителната власт, по същия начин, за да може да оцелее самата тази конструкция, ГЕРБ и Продължаваме промяната и Демократична България трябва да избегнат това да се победят една друга твърде решително на местните избори. Защото, нали си представяте, ако ГЕРБ тотално триумфира в повечето областни градове и ППДБ не успеят да ги изместят. ППДБ ще имат легитимен, не просто легитимен аргумент, но няма да имат друг избор, освен да излязат от коалицията, защото това означава, че собствените им избиратели не им гласуват подкрепа за политиката на коалиционна, която водят и обратно. Ако ГЕРБ претърпи тежко поражение на всички фронтове, големите градове в страната, Борисов логично ще каже, тази коалиция ми вреди на партията и ще излезе от нея. Значи, те до някъде интуитивно, до някъде планирано, според мен и двете страни си дават сметка, че трябва да намерят такава формула, при която да не се победят твърде съкрушително на местните избори. Това не означава, че трябва да имат, така да се каже, договорки за кандидат кметовете, нещо подобно. Да видим, тук е и момента да видим, може би, анкетата в предаването ни, времените резултати. Питаме именно това, което дискутираме с вас, дали местният вод ще окаже, дали ще бъде нещо като признак за стабилността, доколкото има стабилност това правителство. Не, няма да бъде признак. Катализатор смятат нашите зрители. Кратки отговор, анализирайки тази анкета. Да, може би и ви да отговорите на този въпрос, но и да продължим това разсъждение, защото струва ми се много важно. Как ще бъде постигната тогава, господин Краевски, според вас тази договорка? Нещо като приятелски мач, аз ти давам този град. Аз не казвам договорка, аз казвам, че нали, т.е. те дали ще го постигнат като пазят все пак някакъв бонтон в кампанията до някъде, доколкото е възможно. Дали като... нали, това си, как да кажа, това е техен въпрос точно как ще го постигнат. Аз не смятам, че... Или кметове, общински съвети. Не мисля, че две партии биха могли да се договорят за такова нещо. Нали, не само от гледна точка на доверие, но и не мисля, че можеш да си правиш сметки без кръчмаря, който все пак са избирателите. Това е, по-скоро ще бъде ефект от това, че изпълнителната власт няма да работи най-вероятно решително в подкрепа на нито една партия. Това искам да кажа. Аз бих добавила само, че според мене, да, може би лидерите искат да има така разпределяне, да няма превес прекалено много едната спрямо другата, но вътре партийните им ядра, те са си разединени.
И предполагам, че ще има истинска битка, но тя няма да бъде официална. Тоест, пиарите ще искат по-меко говорене, но всъщност те вътре са си антагонизирани. И те ще се бият, и някой от тях ще иска да изкочи отгоре, и това ще бъде голям аргумент за бъдеще. Със сигурност ще има битка. Въпросът е, че опасността от тая битка, ако едните доминират много сериозно на изборите, че това ще развали сглобката. Абсолютно ще развали. Госпожо Мошева, искате да добавите нещо преди малко? Да, аз бих казала, че отговора на вашия въпрос ще го имаме след изборите, защото колкото и да се договарят предварително, със сигурност решават избирателите. Аз не мисля, че това, което се случва на национално ниво, автоматично се прелива и на местно, защото в крайна сметка темите на местните избори са доста по-близки до избирателите, колкото са тези, които са малко по-абстрактни, като съдебна реформа, план за възстановяване и така нататък. Тоест, аз мисля, че тук избирателите ще взимат решения на база и на много по-близки до тях теми. Абсолютно съм съгласна, че открития огън на местните избори, след като са в така договорка на национално ниво, би било много дискомфортно и странно, включително и за избирателите объркващо. Това, което аз опитвам да извлека като позитив от това е, че може би ще видим една малко по-позитивна кампания, или поне се надявам. Тоест, няма да е на база само обстрел на предишните и на опонентите ни, а по-скоро да се опитваме всъщност да се концентрираме какво можем да предложим на избирателите, което е с малко така по-добра визия за бъдещето, отколкото само някакво надмогване. Ще чуем политики, казвам. Аз съм напълно съгласен с това, което казва Мила. И има обаче едно нещо, което се прелива по някакъв начин като влияние от изпълнителната върху местната, от националното върху местното ниво, и то е, че в крайна сметка хората в областните градове често гласуват за кандидат, който знае, че няма да бъде в тотална конфронтация с централната власт, защото все пак от централния бюджет пристигат много сериозна логистична помощ и финанси за градовете. И много често, нали, има такъв вод, който е в крайна сметка искаш да имаш кмет, който да бъде от или по някакъв начин припознат от централната власт. Интересно е, резултатите от местните избори по някакъв начин ще покажат хората в областните градове, а не само в София, в тяхната глава, те по начинът, по който гледат новините и виждат събитията, според тях, кой всъщност кара колата на коалицията. Защото ако те гласуват преимуществено за ГЕРБ или за ПП, това ще покаже, че те смятат, че това правителство е доминиращо на тях. И следователно, нали, избирайки кмет от тази партия, те по някакъв начин гласуват доверието си, че техният град ще бъде добре с централната власт. Важни ли са личностите обаче? Насочвам вниманието ви към последната новина, която дойде от Пловдив. И обявяването във Фейсбук от самия Манол Пайков, че той няма да се кандидатира, въпреки че дълго време е искал, подготвил се за това и така нататък, но вътрешната коалиция е решила нещо съвсем различно. И да, вярно е това, може би, обвързането с партията, но хората, това е мажоритарен вот, не търсят ли личностите тук? Търсят, и определено Манол Пайков беше от доста време някакси откоряващ се кандидат кмет на Пловдив. Той беше от ясните хора. Там е много сложно. Той си го каза, 4 партии, големи, 2 малки, в една коалиция, вътре в коалиция, защото те са в коалиция с ГЕРБ, колкото и да казва, че не са. Просто е много трудно Много е трудно хората да го приемат. Въпросът е, че ме ми се вижда ето в рамките на това, което говорихме, че Манол Пайков може би щеше да подкара една по-остра кампания, антигерберска, Пловдивския панаир и така нататък. Там има неща, които да чувъркат. Докато този професор може би е по-умерена фигура. Не знам, може и дори това да е в... Професор Ивайло Старибратов, преподавател. Има един друг прочит, госпожо Райчева, и той, че в крайна сметка, въпреки тези моментни спорове в самата демократична общност, които се водят предимно социалните мрежи, накрая, тъй като един лоялен и също до известна степен дисциплиниран електорат, въпреки всичко, което се случва и в София около миналото на Васил Терзиев, и това в Пловдив, дори може би и в Бургас, накрая ще гласуват, както се казва, хомогенно. Не е много сигурно това, между другото. Мисля, че се трупат изненада след изненада за избирателите им на Продължаваме промяната, Демократична България. И лично аз, моите наблюдения са, че има шанс те да не изкарат толкова добър резултат, колкото мислят, че ще изкарат. Но тогава, госпожо Мошова, изборът пред тези господаватели е дали изобщо да гласуват или да гласуват за кандидата, който им се предлага. Това ли е дилемата за тях?
Ами, аз си мисля, че със сигурност партийните ядра имат значение, но гласовете на гражданите не са даденост, т.е. дори да имат партийно пристрастие, ако бъде издигната фигура, която не харесват, това не е задължително, че биха гласували за нея. Т.е. в този смисъл сте прави, че е мажоритарно. Тук обаче, когато си говорим за управление на градовете, на мен ми се струва, че така развиваме една по-голяма чувствителност към факта, че не само кмета, но и общинския съвет и районните кметове също имат значение. И аз си мисля, че избирателите ще вземат предвид. Зависи, разбира се, и от кампанията и как се разгърне, колко внимание бъде обърнато на това, но ще обърнат внимание и на това, че кмета не е сам кмет. Има и други брънки в тази власт и това е нещо, което никои партии не могат да договорят предварително. Действително, така разпознаваемостта, която е ключова за кратката кампания, която ние по традиция имаме в България, е важна и Манол Пейков я имаше. Неговия пост, който аз прочетох, така доста почтено обяснява процесите, които звучат демократични, като се запознаем с тях. Разбира се, няма как да знаем каква е цената на този компромис, но в същото време важното е да има все пак някакво съгласие и се надяваме, че това няма да е така за сметка на управлението и на гражданите. Теория на конспирациите ли е, че има пък в голямата коалиция, щях да кажа, не коалиция, а има голямо разбирателство за големите градове? Пловдив на вас, София на нас, Бургас, така. Някой така го прочетоха. Да. Загубени, спечелени битки. Предварително загубени, ушким сигурни битки. То би било много разочароващо, ако някакъв подобен тип разговор не може да бъде проведен. Защото в крайна сметка това е коалиция и като коалиция, нали, тя трябва да му проведе някакъв разговор. Добре, ако това стане, какво ще стане, ако това. Но, пак казвам, те каквото и да говорят по този въпрос, а е по-добре да говорят, колкото да не говорят, те няма как да решат, че Варна или Пловдив ще дойде за един или за другия, защото Варна и Пловдив са си други, те са си сами по себе си общества и цивилизации, в които се случват някакви процеси, които не могат да бъдат дори разбрани от София, камо ли винаги контролирани. Затова и аз се изненадвам малко като... нали, според мен по-скоро тук някакси в София считаме, че непременно е трябвало Манол Пейков да стане кандидат за кмет. Аз не съм чул пловдивчани какво мислят по въпроса точно. Нали, аз знам и други именити хора от Пловдив в редиците на ППДБ. Кирил Петков е от Пловдив. Нали, той би могъл също да бъде. Нали, аз лично не съм живял с очакването, че пък конкретно трябва. Да, ние сме чули всички кандидати. Но някакси беше тиражирано, като че станала някаква голяма изненада. Сега тя може да изненада в рамките на партийното ядро на Демократична България. Но това, че някой е много популярен, безспорно, какъвто е Манол Пейков в партийното ядро на своята партия, те прави обязателно избираем кандидат на едни мажоритарни избори, защото там ти трябва да стигнеш и до много други хора, които са извън. Важното е, че определихте Пловдив като различна цивилизация. Ама той е Пловдив е град на няколко хиляди години, Варна също, нали? Сега тия хора там си има такъв на раменете. Хубаво е това уточнение. Само, че е хубаво и да помним някои неща. И сега и към следващата тема ми се иска да минем последния начин. Още когато се договаряше това правителство, изтече един запис от Продължаваме промяната тяхно партийно събрание за това, чие МВР ще организира местните избори. И ГЕРБ, между другото, и самия Бойко Борисов тогава също се няколко път се прокрадна тази реплика за МВР, чие МВР и така нататък. Сега се смениха областни директори на дирекции на МВР. Тук някаква нишка с организацията виждате ли, която си заслужава да се проследи? Това е най-вече битка с Румен Радев. Това е така, не искаме твоите хора, не искаме твоя кръг. Ние сме други, но да, малко е притеснително. Аз не знам за никакви схеми, не знам такива неща, но очевидно искат службите да са техни, очевидно искат МВР да е тяхно и това не трябва да се забравя. Не трябва да се забравя този запис, който сякаш и потъна така. Важните неща се забравят в България, ми се вижда. Памет трябва, да. То може би трябва да забравяме постоянно, трябва да го повтаряме, че ЦИК организира изборите. А не МВР по-скоро гарантира тяхната сигурност, но през годините незнайно защо се наложи МВР като основен способ, като основен лост в изборния процес.
Така е. Аз тук бих припомнила две неща, честно казано. Значи смяната на службите е нещо, което президентът е правил много повече, отколкото изпълнителната власт. И със сигурност смяната на такъв тип управленски позиции е нещо, което се прави и от двете страни. Т.е. това не е практика, която наблюдаваме само от стъпването в длъжност на това правителство. И аз си припомням един казус след миналите избори, в който Корнелия Нинова, за да не изглежда, че нали, само от един лагер цитираме. Корнелия Нинова тогава каза, че президента чрез областните управители, които действат в негова полза, е постигнал изключително голям успех в това да компрометира възможността на БСП да вземе повече гласове. Тоест, тези управители, за които говорим, и тези позиции са нещо, за което нали, така, там кипи битка не само между два лагера и в рамките на един и същи лагер до някаква степен, а по отношение на МВР със сигурност, сигурността тук се изразява в купуване на гласове. И това е казус, който излиза на абсолютно всички избори. Президент каза, че миналия път МВР се е справил страхотно с това да се бори с купуването на гласове и включително някой от МВР още, който не си спомням, каза, че това е прецедент в борбата с купуване на гласове. Аз лично не съм видяла данни колко по-добре са се справили и с какво точно, защото ние всъщност дори не знаем размера на проблема с купуване на гласове в детайли, така че тази позиция е важна и за това. И за това. Нека на финала на разговора ни да обсъдим нещо друго актуално, може би извън този контекст, но около името на Васил Божков, който имаше видео отговори на въпроси през почивните дни. Вие какво разбрахте от него? Какво искаше да ни каже? Видяхте ли някаква голяма картина и голямо послание зад неговото включване? Освен, че участва на изборите. Което може би не е нова новина. Да. Аз не съм гледал тия въпроси и отговори, ще си призная. Откровение. Аз имах огромен интерес към изявите на интервютата и видеята на Васил Божков в началото на цялата история с него, когато той напусна България и отиде в Дубай. Но тогава насам не е имало никакво драматично развитие, нито не е казал нищо много революционно интересно и според мен факта, че се връща в България, единствено показва, че няма да каже нищо по-интересно от това, което е казал до тук. Изглежда ли ви променен? Има ли същата сила и мистика, за която говори, може би, Тончо Краевски в началото с първите изявления още 2020-та? Променен е, да, но наистина нищо не каза и доста ми напомня на изявлението на Гешев, което толкова чакахме да се върне от Америка и да разнищи историята, да пусне големи бомби. Това абсолютно не се случи. Същото важи и за Васил Божков. Връщаме българите от чужбина. Да. Какви хора връщаме? На мен пък ми се струва, че той продължава. Аз също не съм го изгледала, признавам си. Прочетох съвсем накратко. Но това, което Божков каза 2020 или 2021 година, остана неразследвано от прокуратурата, което беше, че са давани подкупи на бивш финансов министър и на бивш министър-председател. Така че в този смисъл той какво по-ново, аз не виждам толкова да каже, но все пак може би е добре да се обърне внимание на тези факти, защото когато стана дума за Алексей Петров, беше голям, нали, все пак, разбира се, така доста се завъртя в публичното пространство и се търси отговорност и прозрачност по отношение на това, но когато стана дума за даване на подкупи на много високопоставени лица в държавата, някакси прокуратурата това го остави. Нали, регистрира го, но всъщност тогавашният главен прокурор не предприе никакви мерки. Тоест, в този смисъл за мен няма нищо, кой знае колко ново, а по-скоро още от това, че ние не се вглеждаме в проблемите и не ги проверяваме, така да се каже. Хвърля и ръкавицата отново към съда, разбира се, и прокуратурата, защото дайно, че всичко звучи само като не една пресконференция и споделени спомени от това какво се е случило, трябва да бъде доказано обаче и в съда. И престрелка с прокуратурата, защитен свидетел ли е или не, стана ясно, че не е защитен свидетел, просто има охрана. Предлагам ви тук да сложим точката, въпреки че този разговор е с многоточие. Първо, някои от вашите прогнози и виждания, пък и от нашите въпроси ще получат още по-категоричен отговор. Много ви благодаря за анализа в деня започва. Благодарим ви за участието и да се надяваме все по-малко да говорим за несистемни играчи, като Васил Божков и Алексей Петров в голямата игра, която би трябвало да се води от институционални представители. Благодаря за участието ви. Сега, за съжаление, уважаеми зрители, обаче и сега ще обърна внимание на това, че продължава войната по пътищата на страната.
катастрофа, отново с жертва. Ударили се се микробус и товарен автомобил. Инцидентът е станал в платното в посока Хармали, малко след пътен възел Димитровград. Тази сутрин. Изказваме своите съболезнования за поредната жертва. Както казахме и предходната седмица, която беше ден за травма на жертвите в района на Царево, за съжаление, пътната обстановка създава ден за траур в много семейства някъде в страната. Може би почти всеки ден от годината е такъв. Като споменахме района на Царево, да се върнем отново там към Нижното ни Черноморие, малко по-различен насок от предходното включване на Върсен Такворян. Наши зрители се свързаха, за да подадат сигнал, защото след множество такива до местната и областната администрация към момента реакция няма. Жители на Ахтопол пък сигнализират, че крайбрежната алея в морския курорт пропада, а на буквално сантиметри от нея има и къщи. От кога е възникнал този проблем и какво е довело до него, ще разберем сега от Върсен Такворян. Върсен, здравей отново. Здравейте, точно така намираме се на крайбрежната алея в Ахтопол. На метри от нея, както виждате, има множество къщи, а тук по време на летния сезон ежедневно минават стотици хора. Местните тук се притесняват, че тази част на крайбрежната алея, както виждате, вече се е образувало свлачище и пропада с времето. Сега до нас е и Огняна Илиева, която се свърза с нас, за да подаде сигнал, тъй като след множество такива към местната администрация, областната администрация, както и към министерствата, съдействие не е получила. Добро утро! Моля да ни разкажете всъщност за сигналите, които вие подавате години наред. Години наред, да. Наистина проблема не е от вчера. От години наред се случва това нещо. Подадохме сигнал още през 2000-та година към Министерството и Община Царево, след което обаче нямаше никакъв резултат. Нищо не се направи. Преди седмица подадохме отново сигнал, тъй като вследствие наводненията обстановката се усложни. Има много голям наклон, както е видно. Опасно е. Минават десетки хора през лятото тук. Това е все пак крайбрежната алея. И просто се опасяваме, че в някакъв момент може да има и жертви. Нека да кажем пак, че това не е вследствие на наводненията. Да, важно е да се уточни, че проблема е от години. Не е вследствие на наводненията. Но просто, за съжаление, нашите наблюдения са, че институциите се прехвърлят топката, никой не поема отговорност. Според нас това е много важен казус, който трябва да се руши. Всъщност, вие живеете на метри от тази алея. Буквално няма и метър от... Да. Няма и метър, като естествено това не е, не е само тук. Пред други къщи на моите съседи също положението е много трагично. Какво казаха от областната администрация, от министерството, към което вие се обърнахте? Те изпратиха екип от геозащита Варна. Огледаха ситуацията. Аз, за съжаление, не успях да присъствам. Доколкото съм наясно, те са възложили тук на кметство Ахтопол да има някакви предпазни мерки. Дали са им списък с неща, които не са изпълнени. Нищо не е променено. Виждаме, че не е укрепено това свлачище. Добре, благодаря много, но нека сега да попитаме и други жители, които живеят тук в района и се притесняват. Казваме добро утро на Ангелина Николова. Кажете ми, вие къде живеете? В близост тук живеете? Ами тук живее и много се страхуваме това, което в момента виждаме, от особено след проливните дъждове. Имаше малко земна земя, нали, след парапета. Сега вече всичко се срути. Дори влезе и под парапета, оголи се земята. За нас е много трудно. Дори в нощно време не можем да спим, защото виждате състоянието какво е. И не знаем какво трябва да стане, за да ни обърнат внимание. По-рано при нашия разговор с Огняна, тя сподели, че всъщност скалите са били преди години доста по-насам. Вие виждате разстоянието какво е, но може би и с тая земна маса беше наравно. А сега виждате какво е станало. Може би, когато духа и когато блъскат големите вълни, оказва и влияние, но и от дъждовете
най-много порой. Страхувате ли се, че това може да доведе до сериозни последствия в случая и за вашата къща, защото това може да пропадне? Как да не се страхуваме? Как да не се страхуваме? Това е... Може ли да сме спокойно в това състояние, каквото се вижда? Смятате ли, че ще се вземат адекватни мерки, за да не се стигне до по-сериозни щети? Това даваме гласност, за да не чуе някой. Иначе, ако го оставим така, никой няма да начуе. Благодаря ви много. Сега ще говорим и с още един гражданин, госпожа Донка Атанасова. Добро утро. Добро утро. Аз не живея на брега, но съм в квартала, така или иначе. И всяка сутрин разхождам кучето си. Ми прави впечатление, че всяка сутрин има някакво ново и ново срутище тук в тази част. Гневна съм, защото по една от телевизиите чух експерт да казва, че в плана за управление Ахтопол не е включен като опасна зона. След наводненията? Имаше, да, изказване на експерт преди няколко дена. Единствено е включено Царево и някакво село, не си спомням вече. Но Ахтопол не е в този план, което значи, че няма да се финансира. И какво правим? Трябва да се срутат всичките къщи и тогава да търсим изход. Защо да не го направим предварително? Да дойдат съответните институции, да видят за какво става дума и да се започне да се действа. Не може така. Ние всички тук очакваме да се случи нещо, защото този брак се руши. Ми църквата ще падне, всичко, целият град ще тръгне. Като тръгне, знаете, едно свлачище. Благодаря ви много. Нека сега да разберем от местната управа какви мерки ще предприемат след това недоволство. Наистина виждаме, че тази част тук отново ще има свлачище и това може да падне. Казваме добро утро и на кмета на Ахтопол Станислав Димитров. Добро утро и на вас и на всички ваши зрители. Действително този проблем не търпи абсолютно никакво отлагане. Ако към 2020 година е имало локализиране на свличане на земни маси, в момента имаме на 5 места, именно покрай крайбрежната алея на град Ахтопол, такива свлачища. Защо през тия 3 години не е предприето нищо? Напротив, извикали сме експерти от геозащита Варна, които са излезнали със своето решение. Но смятам, че това решение към днешна дата не е актуално и със сигурност ще предизвикаме поредната проверка, в която да се установи по какъв начин да бъдат решени именно тези проблеми на местните граждани. Виждате как в близост е градската част на града. На места имаме не повече от може би метър разстояние до самия бряг. Така че за мен това е жизненно важно за местното население да се вземе адекватно решение и да се решат тези проблеми. Няма как да не ви попитам, поставяте ли си някакви срокове, защото след по-малко от една година тук отново ще е силен сезон, отново ще има много туристи и от тук ежедневно ще минават стотици хора. Това наистина, както сами виждаме, е доста опасно и може да се срути всеки един момент, най-вече до другото лято. Разбира се, че това е едно от най-посещаните места в нашия град. Именно крайбрежната алея на града, на стария град, участък. Със сигурност ще се вземат мерки по отношение на инфраструктурата, там където има пропадания, подмяна на парапети и така нататък. Но тук, пак искам да повторя, трябва да се вземе кардинално решение. Именно от каква степен е този проблем. И особено внимание да се види за него, да се вземе решение за неговото решаване. Благодаря ви много. Както чухте, от страна на местната администрация ще се опитат да вземат най-бързо мерки за справяне с проблема, това свлачище да не продължава. Както виждаме, наистина парапета, който е тук зад мен, е във въздуха, което също доста плаши местните тук, защото ежедневно, най-вече в сезона, летния сезон, туристически сезон, тук през крайбрежната алея минават стотици хора на ден и това буди безпокойствие у хората, у местните, както и от тези, които минават ежедневно тук. Върсен, благодарим ти. Бесието ни накара да отворим поглед и малко към остарели проблеми, дългогодишни такива, за каквито и ти разкажеш в момента. И видяхте разтревожните погледи на хората там. Скоро трябва да се намери някакво решение за тях. И някак плавно ще преминем към следващата тема, уважаеми зрители, защото не веднъж е ставало дума за това, че в подобни порои много от хората губят, освен по къщнината си и всичките си посеви, реколта. Дали това е сега и по някакъв начин, дали ще се отрази това и на цените.
Да, това е големия въпрос, който задаваме. Темата за инфлация и цените на храните също остарява тема, но актуална и доста често срещан гост по темата. Владимир Иванов е тук, председател на Държавната комисия по стокови борси и тържища. Здравейте! Здравейте, добро утро на вашите зрители. Да започнем всъщност от това, което Христина постави. Родните реколти, техният обем, какво предполагат към момента за идните месеци, като цени, като количество? Определено май и юни месец с много хубавото време в кавички, с най-добрите проявления на климата, се отразиха неблагоприятно. Имаме лоша реколта и на плодове, и на зеленчуци, домата с много малко завръз. И на практика повсеместно почти при всички продукти, плодове и зеленчуци имаме по-високи равнища спрямо миналата година заради по-малкото родно производство. Това не значи, че имаме дефицити. Не, нямаме дефицити. Като член на Европейски съюз, достатъчно дестинации. Стока има, може би равновесната цена ще е малко. Стока има, но не е българска, така ли казвате? Еми сега, за съжаление, по-голямото количество е вносно. Има и българска стока. Въпросът е, че това по-малкото предлагане на родна продукция винаги създава натиск за посока нагоре. Каква е цената тогава, да ги кажем? Вече на родно производство, домати, краставици, в момента ги виждаме една тенденция. Плодовете поскъпват, зеленчуците и другите храни задържат цените или поевтиняват. Вярна ли е? Не, зеленчуците поскъпват. Значи специално при домата не е добра реколта. Краставици с много вариационно поведение. Миналата седмица беше 30% нагоре спрямо миналата година. Сега пък имаме за последните 7 дена 30% надолу. Няма да видим постоянство в цената. Предлагането е неритмично, но това е характерно за този вид продукти. Определено плодове няма. Тази година ще са си по-скъпи плодовете. Изключително неприятен климат и той се отрази на народното предлагане. Тук вече съвсем обективно. Може би някъде се говори, че не са добре защитени насажденията и така нататък. При тия дъждове, при това количество на болестите е доста трудно. Това е заводно открито. На практика това е и проблема на аграрния сектор, затова и той трябва да се грижим по-особено за него, що се касае до предлагането на пресни плодове и зеленчуци. При основните хранителни продукти имаме една стабилизация и едно равновесие, което вече е доста дълъг период, вече от април месец насам. Буквално поддържаме една разлика спрямо нивата от миналата година между 6 и 7%. Тоест имаме едно доста стабилно равновесие. Обстановката сега няма нищо общо с обстановката през 22-та година. Тогава беше взривоопасно, неясно, без стабилни параметри и в логистика, в начин на предлагане, цени на ресурси. В момента сме точно обратното. Сега съответно, естествено, че доста там, където са изостанали доходите, буквално ще създава впечатление, че е скъпо, но в момента е, това са цените, това е пазарното взаимодействие. Да, има стабилност, казвате, но въпреки това има, разбира се, и константни оплаквания от високите цени, но след като по-рано споменахте за обемите на вноса, при такива обеми на вноса не сме ли обречени на по-високи цени, отколкото би трябвало да бъде? Напротив, добре, че е вносът, че има добра конкурентна среда, за да се стигнем до цена, която е плод на търсенето, каквото и в момента. Тея призиви да затваряме граници, да спираме внос и така нататък са чисто браншови интереси, които доста методично се опитват да тревожат пазара, тъй като желаят да дигнат цената. Точно свободното предлагане, точно европейския пазар ни води до една много добра конкурентна среда, която формира ни нормални ценови равнища. Казвате, не ни трябва протекционализъм? Протекционизъм не, трябва ни повече ефективност. Протекционизма върши чудесна работа, която е свързана с мерките за ефективност. Заставаме по-ефективни, подобряваме начин на работа на системата, но не директната намеса. Директната намеса, ако защитиме, сложиме чедъра, как се вика, ние ще направим нашия производител слаб, който няма да бъде конкурентно способен, съответно не е боеспособен. И що се касае украинското зърно и слънчоглед ли и въжи това, което казвате? Не, там става въпрос вече за друго. Нямам против да се продава каквото и да било, но нека да е по европейски правила, защото тук вече се излича конкурентни предимства следствие на спазване на определени разпоредби. И след като някой произвежда с много евтини газ, с много евтини торове, след като не спазва една камара изискване на Европейски съюз по отношение на препарати, на какво ли не, ми той излиза с пъти по-конкурентно способен. Там не може да тръгва този процес безметежно и неконтролируемо. По проста причина, че тази стока е конкурентно способна по призвание. Т.е. създават се условия, които да се
буквално да се декапитализира българския производител, това не трябва да се допуска. Тук не става въпрос вече за протекционизъм, става въпрос всичко да се случва при равни условия на играта. Тоест да има един нормален конкурентен процес. Като заговорите за затваряне на границите и предложенията, които понякога се появяват, перманентно, особено е сега есента, се отново повдига въпроса, не трябва ли да има и таван на наценките, таван на цените, неща, които и не веднъж и тук сме говорили, включително и с вас, само че винаги се дава пример как може в другите страни тук все не е. Аз не виждам другите страни да правят нещо особено по този случай. Там, където се прилагаха такива мерките, първо, че бяха временни, второ, те повече изкривиха пазар, отколкото го подобрих. А последната година и половина пак доказа, че пазарният механизъм, начин на функциониране и конкурентната среда са, може би, най-добрият регулатор. Ние стигнахме до регулиран пазар без някакви сериозни груби намеси на държавата. Обикновено, когато се създават дисбаланси по този начин с директните намеси, се получават резултати, които не са желани, не са добри. Сайта, това, който беше изграден, извинявайте, беше в тази посока за саморегулацията, като казахте, на Министерството на икономиката. Той върши ли все още тази добра работа за сравняване на цените? И доста хора го ползват. Аз за нашата система мога да кажа, тъй като постоянно интерес е постоянен и от общини, от обществени организации и за обществени поръчки, за критерии. Трябва да има еталон, трябва да има летва там, където се намираме. Обикновено публичността на пазара е най-доброто оръжие срещу некоректни действия. Колкото е по-прозрачен и по-публично пазарното взаимодействие, толкова по-добри са ефектите от него. Това, което ние трябва да направим и там, където имаме сериозен дефицит, това е в ефективността на системата. Имаме недобри търговски практики, някъде прилагаме недобри производствени практики. Те първо трябва да се учим на по-добра търговия, на по-ефективна търговия. Там трябва да се набляга на усилията. Защо пазара не учи на тези неща директно? Как трябва ни да се учим? И той пазара не учи много добре директно, само че това е свързано с много големи загуби. И сега в момента, както имаме натоварена верига, това какво произвежда? Произвежда по-ниска цена за производителя и по-висока за потребителя. И в средата има паразитни вериги, които усмукват въпросния ефект от мащаба. Загубите от мащаба са големи. От лоша търговска практика обществото губи едни големи пари. И ако чакаме пазара, да, той ще ни научи, той ще оптимизира точно структурата, всичко неефективно ще отпадне, но това означава фалити, това означава загуби, докато стигнем до най-ефективни, по-бавно. При един съвременен свят, като имаме ни добри практики, седат държави като Нидерландия, като Испания, като Германия, които имат много добри търговски практики, много добри производствени практики. Защо трябва да чакаме загубите да ни учи, като можем да преминем към доста по-ефективни модели на поведение, на производство и на търговия? Това, което имаме проблем, е нашата народопсихология. Българина е доста индивидуалист. По отношение на производство на селскостопански продукти, на неговото предлагане, ние трябва да работиме заедно. Ми трудно се там получава. Там казвате липсват колективи и кооперативи. Имаме там психологическа настройка за борба един с друг. По-скоро трябва да погледнем пазара като донор за всички и че в тази игра са всички заедно. Ако по този начин се погледнат, доста бързо ще направим и крупни земеделски сдружения, доста бързо ще направим и големи търговски субекти, които са собственост на тия земеделски сдружения. Се получи един испански или един бългийски вариант и самия пазар ще стане съвсем по-различен. Доминатното положение на търговския капитал ще намале и това ще стане по естествен начин, не чрез намеси. А защо не става? Защото пак ако трябва да кажем какво се говори постоянно, ми вижте ги в Гърция, какви субсидии държавна подкрепа получават, какво се случва у нас. Сега разбираме, че... Не е само субсидията. А какво още? Субсидията трябва да бъде само помощ за достатъчно изстрелване нагоре, за подпомагане в вече имащата работа. Не може да се живее и да се организира бизнес на фона на субсидията. Субсидията трябва да подпомогне да се достигне малко над прибавен ефект. Ние точно това ни куца, точно това е ефективността. Когато субсидията стане основно средство за издръжка, няма как да получим максимален ефект от действие. Говорим за конкуренцията, защото родните производители винаги се сравняват и то е нормално с тези, които ги заобикалят и казват, ние сме неконкурентоспособни и заради това. Ми някъде се преекспонира, някъде има недостатъчно усилия, има и обективни причини, но има и субективни причини. Трябва много повече знание, много повече наука, много повече старание, кашоните от банани трябва да спрат, а за да има
имаме качествена опаковка, качествено заготвена стока, особено е спортно ориентирана, трябва да имаме крупно обединение. По саме няма как да стане капитал, необходимите капитали са много. И ми това трябва да разберат. Да, пазара ще ги научи, но по-бавно. Ние все пак сме в свободно пазарно стопанство от 30 години. Не сме чак толкова зле и слава на Бога, че сме в Европейския съюз, защото сега се възползваме от възможностите на по-големия пазар. А просто вече ми се иска малко да влезем в конкретиката, защото и господин Иванов ни е донесъл едни графики, но и със следния въпрос. Казахте, пазара е нормален. Да, всичките е тези разговори в социалните мрежи, пък какво се случва, няма дори да го коментирам, потиква ли отново хората да се презапасяват, да изпитват страх, че сега изведнъж ориза ще изчезне? Това е последното, което четох, защото в Индия реколтата е била много лоша. Да, и те имат нужда да го изядат този ориз, защото са много. И са много, и сега пък нашия ориз, той бил продаден още на корен, още в самото начало за износ, нямаме родно производство и видите ли, ориза ще скочи. Вярно ли е това? Значи има проблем с предлагането на ориза. Той е вече 30% на стойността от миналата година, но потреблението на ориз и количеството на изменение на цената и количество на потребление е такова, че едва ли би се затруднило едно домакинство от въпросата цена на ориза, защото Индия ще изяде един ориз, но пак ще се произведе в Индокитай и така наречения Виетнам. И там има още неясни данни. Да не се презапасяват хората с ориз. В никакъв случай най-малкото, че няма да се получи абсолютно никакъв ефект от това презапасяване. Още повече тя е много лесно заменима храна с житни и зърнени култури, които пък имаме много добра реколта, свръх ниска цена. На световните пазари зърното стигна до 200 долара, царевицата е под 200 долара. Всичко това пък обославя един много голям проблем на българските производители, как ще продават. Защо? Конкуренцията е ужасна. Има огромно предлагане, малко търсене, ниска цена. Световния пазар е непоколебим. Това е цена, която е в момента от състоянието на търсенето и на предлагането на зърнени култури. Тоест имаме една инвазия на Русия в момента с руско зърно. Тя е с най-голям експортен потенциал. И чисто търговски се стига до една цена, която в никакъв случай не е изгодна за нашите производители. Трябва да продават под себестойност. Точно под себестойност не знам дали ще продават, но при всеко наположение ще имат много сериозни трудности и това ще намали ефекта от тях от действието на бранша, което никак не е добре от тази гледна точка, тъй като това ни е най-развития сектор. По отношение на слънчогледа се наблюдава някаква подобна тенденция. Световното търсене намалява. И там имаме под 1000 долара за тон, като пиковите стойности от 22 бяха 2500. Съответно, има браншови противопоставяне по отношение на преработватели, производители и така нататък. Но като цяло ние това не са пазарни проблеми. Самия пазар действа в момента равномерно, имаме добра обезпеченост със стоки. Всичко е в баланси, логистиката в баланси, търговските войни с логистичните войни мисля, че останаха вече в миналото. Още няма сделка за зърно, което е не, също. Имам предвид въпросата война между Китай и Съединените щати през търговски. Имам предвид, не става просто за истинска война, с контейнери, с превози и така нататък, което разбърка световната логистика. Сега ситуацията е спокойна. Общо взето търговците са една част от населението, които най-бързо се адаптират, защото те не понасят загуби. И доста бързо, независимо от геополитическите бури, се наместват. И в момента имаме един стикован, добре балансиран пазар. И аз не очаквам да се случи нещо особено. Тук искам да покажа как върват графиките. Това е на 22-та и на 23-та. Не знам къде да го покажа. Да, да, точно към нас колегите сега ще го фокусират. Точно така. Ето тук. Значи ето е линията сега и линията от миналата година. Буквално процесът се движи с едни между 6,5-7% разлика. Това са тук върху на базата на 150 продукта. Нищо особено. Тоест тенденцията е такава и трябва да успокоим и хората, да, че да, няма тенденцията, да има... че имаме нормални пазарни взаимодействия, паника не е необходима, повечето... Нормални пазарни взаимодействия обаче за мнозина означават все пак покачване на цените, защото така е нормално на пазара, но непоносилно за хората, значи, които знаем какви пенсии заплати получават. Ако го има, то ще е с малки проценти, с бавни темпове, тъй като още не са се балансирали съвсем... неразборите, които се случиха от това, което изживяхме като вика през 2021-2022 година, вече имаме на лице и ограничаване на паричното предлагане в Европейския съюз. Да, но къде може да има покачване? Плодове, зеленчуци, меса и животински произход храни? Значи при основните хранителни продукти, ако има покачване, това ще дойде изцяло, ако видим някакъв темп в енергийните ресурси, в горивата,
и то такъв устойчив, трайно. Но аз не виждам и в енергийния пазар да има някакви такива неразбори, които бяха 2021-2022 година, да се очакват някакви огромни кризи. Сега ОПЕК взе едно решение да намали съответно производството на петрол. Това доведе до поскъпване на захарта, тъй като веднага Бразилия реагира с производство на спирт. Всичко е взаимосвързано. Знаем, да, че събитие е свързано в Бразилия. Абсолютно свързани са и това с захарта вече е някакъв проблем, защото там има устойчив тренд. Вече доста време задържаме над $700 за тон, което е доста височко. Захарта е основен компонент в много индустрии. Това ще доведе до някакви сътресения, т.е. ние може да видим един малък темп, но няма условия да видим резки покачвания, да видим това, което наблюдавахме в началото на 23-та година, устойчив ръст нагоре, то с добро темпо, или това, което наблюдавахме в края на 22-та година. Нямаме такива условия за това. Това, което примерно и винаги се седи като дамоклев меч, е близката страна, геополитическото напрежение, тъй като то винаги може да донесе някакви изненади. А много от паниките, тук бих искал да се обърна към абсолютно всички потребители, нека добре да се информират, като отидат на пазара и за качество на продукти, и за ценово съотношение, да си подбират най-правилни магазини, тъй като има доста големи разлики от обект до обект, да погледнат какво е, как е, и да не слушат много, когато браншовици приказват постоянно и създават паника 50%, 60%. Нека да наблюдават пазара и да не участват в желанията на един или друг субект да тормози, да потиква към паника, защото тази паника винаги се отразява на пазарното. Важно да бъдем информирани. Да бъдем информирани потребители. Да, или умно да пазаруваме с повече информация. И не излишък. Само колкото ни е нужно, без, за да, да се изхвърли храна след това. Много ви благодаря, господин Иванов. Благодаря. Аз ви благодаря. Владимир Иванов от Държавната комисия по стокови борси и тържища. Време е за новини с Ангел Бончев. Уважаеми зрители, и сега след малко ние ще започнем отново да постваме в социалните мрежи, особено аз. Знаете, че все още Симеона не е толкова активен в Фейсбук, няма в Инстаграм. Да, така се зарича поне. Искаш да ми кажеш, че не си обработваш снимките, ако качваш, така ли? Никога. Първото, което не качвам снимки, така че не стигам до обработка. Интересувам се обаче дали ти пипаш контраста, цветовете. Само това понякога. Тук контрастът и цветовете са прекрасни. След малко нашите зрители ще се уверят в това, защото започваме нови телевизионни сезони. Отбележен именно в социалните мрежи след малко. Защо обаче говорим всичко това? В рубриката на Флора днес се обръща специално внимание именно на съдържанието в социалните мрежи, особено фалшивото такова. Ако можем да наречем обработката на снимки като фалшиво съдържание, но как подхождат към това нормалните хора, случайните минувачи, както се казва, вижте в записът в анкетата на Флора Стратиева. Добро утро от мен, уважаеми зрители! Някои от вас, които ме следят от по-отдавна, знаят, че преди да започна да се появявам на екрана на Българската национална телевизия, аз бях просто един инфлуенсър. Но какво изобщо значи думата инфлуенсър? Според тълковния речник, това е човек, който има влияние над определена група хора, така наречените му последователи. Въпросът е обаче какво правим с това влияние. Ние инфлуенсърите много често биваме обвинявани, че задаваме нереалистични стандарти за красота, че показваме един живот, който просто няма нищо общо с реалността. Затова днес реших да питам хората на улицата, обработват ли си снимките, какво съдържание качват социалните мрежи, какви са впечатленията им от съдържанието, което виждат, и един куп други въпроси, на които отговорите предстои да разберем сега. Извинете, използвате ли социални мрежи? Използвам, но не давам интервю. Ползваш ли социални мрежи? Да. Кои? Инстаграм и Фейсбук. Не качвам, само наблюдавам, коментирам или харесвам.
Около внуците виждам, аз се използвам. Както и на Фейсбук, както и навсякъде. Последно време много неща, които не са за там. Не са за показване, не са за казване. Какво ви дразни в социалните мрежи, като наблюдавате така? Фалш. Просто абсолютен фалш, защото всички не са истински. Много измами. Реално виждаме фалша и мен това често казваме от блъска, даже ме кара да използвам по-малко социални мрежи и да не се влияя от тези неща. Еми, аз следвам само готини хора, като тук, така че... О, много благодаря! Аз виждам хубави неща. Вчера ми се обаждат от Банкли, беше да са по 5 милиона, да ги разделиме, да си пратят данните някаква да от банкет. Дразни на качване на храна, на представа за начин на живот, такива... По едно време мислях, аз знам, че това е лъжа, но викам, дали пък няма да стане нещо, може да вика, не дей. А, не дейте, наистина, това се измами, нито на нигерийски принцове не се отговаря също. Сега. Не. Не, никога. Абсолютно естествено. Абсолютно естествено. Както си е. Да. Знам, че моите приятелки го правят, но си качвам стандартната снимка. Нямам време да я променям. Дори цветовете, филтри? Не. А защо? Защо трябва да го правим? Защото всички го правят. А защо трябва сме като всички? Не трябва по принцип. Мисля, че човек трябва да е истински и натурален. Няма нужда от козметика или изменение на същността. Не използвам, със сигурност не използвам филтри, които променят лицето по някакъв начин или тялото. Обработвате ли си снимките преди да ги качите? Да. Да. Най-после някой да си признае. Светлината. Пейзажи, улична фотография, хора. Аз обработвам цветовете, основно светлината, ако не ми харесвам. Най-вече яркост, контраст, такива. Може би ще си призная само светло, защото телефонът, камерата не може да изкара това, което виждам на живо. Нали знаеш, като те снима някой, който може, изглеждаш добре, като те снима приятеля, се изглеждаш дебел, широк. Ако има нещо, което искам да изключа от снимката и обработвам, като цяло нашите имиджи не обработвам. Извинете, използвате ли социални мрежи? Аз съм държавен служител, не мога да ми говорите без разрешение. Извинявайте, по принцип. Добре, добре, няма проблем. Разбираме колегите от държавните учреждения. А влияе ли ви на вас като млади хора, отваряте Инстаграм и всичко, което виждате е перфектно? Сравнявате ли се с това? Предполагам на такъв проблем, особено за по-малките деца, които ползват Инстаграм. Им влияе. За мен това показва несигурността на хората като цяло. В крайна сметка за мен това говори за вътрешен комплекс, за това как изглежда човек. Аз мисля, че всеки трябва да се приема такъв какъвто е. За... Така, наистина стараят се да подражават на това, което го виждат. Но за разлика от други, ние сме още патриархално семейство. Патриархално семейство. Патриархално семейство. Ще събираме да решаваме проблемите. На всички им е казано какво трябва, какво не трябва. Само един пуши цигари, няма алкохол, няма апетит. Не, мисля, че когато човек става по-зрял, той започва да възприема от себе си и да се обича какъвто е. Ако това прави хората да им помага да се чувстват по-добре, да имат повече самочувствие, ги подкрепям. Пред кого? Пред другите и да лъжат себе си. Това ли е смисъл? А сега е време за експеримент. Ти наясно ли си с какви възможности, примерно, ти дават някои от тези приложения за обработване? Не съм ги ползвала отново. Никога. Ти направя една снимка и просто ще я обработя за 30 секунди. Да. Добре. Сега, косата. Каква искаш? Повече обем, по-дълга, права? Обем може. Ето виж, имаш малко по-дълго коса сега. Да. Така, какво друго може да ти сложим? Грим. Ето, вече имаш и дълги мигли. Сега, остра бърдичка. Добре. Добре. И евентуално, ако искаш да ти сменим цвета на косата, може би пробвала ли си да си блондинка? Не. Това е същия човек. Даже не съм почнала за тяло и така нататък, но това не е ли малко плашещо? Ами да, доста. Заприличах на една приятелка по-скоро. Смяташ ли, че трябва да има някакъв вид обозначения, ако една снимка по такъв начин е била, как да кажа, променена? Подкрепите ли нещо такова да се случва в социалните платформи? Абсолютно да. Да, виждал съм в Инстаграм хора, които го промотват. В смисъл казват си, така изглеждам с филтър, така изглеждам без филтър, така че мисля, че е станал тренд, може би. Не виждам смисъл, това няма да промени
снимката или възприятието на човек за нея. А как да накараме младите хора тогава да израстват без комплекси, като виждат само някакви перфектни хора в интернет? Смятам, че е готино факта, че имаме избора да използваме такива апликации, но по-скоро да сме искрени и да си го напишем, примерно. Да си го признаваме. Да, абсолютно. Скоро четох едно изказване, което доста ми хареса. Може би не го подкрепям, но съм 50-50, да кажем така. Че родителите реално са по-виновни, отколкото инфлуенсърите, за това как дигиталната информация повлиява на подрастващите. Реално зависи това как ти си възпитал детето, как то ще възприеме това, което вижда. Уважаеми зрители, имайте предвид, че към датата на излъчване на този репортаж, аз най-вероятно съм на море в Гърция и живея перфектния инстаграмски живот. Добре, как ще върви точно тази седмица? Към финала на предаването сме обичаме да се разделяме с мъдрости. Всички сме чували поговорката далече от очите, далече от сърцето. В тази връзка, Христина, от кога не си виждала Стефан Щерев и Надя Иванова? Ще те изненадам. Скоро и сме се чували, и сме се виждали, когато човек има желание. Малкият екран е важен. Е, от малкият екран не е, но личният контакт е даже по-важен. Те са на една ръка разстояние от нас, ако говорим за екран, и само през една врата разстояние е реално. Така че след малко ще се видим там. Здравейте! Радвам се отново да ви посрещам за вас. Нов телевизионен сезон. Много сме развълнувани и говорим един по друг. Чест и удоволствие да ви видим. Колеги, здравейте! Здравейте, колеги! Здравейте! Ами, както виждаме, ние сме наистина на екрана. Така, зад тях можем спокойно да прескочим и да отидем, да прегърнем мислено и не само Христина Христова и господин Иванов. И да, така, да осъществим една истинска връзка, като за начало на нашият шести телевизионен сезон. Благодарим ви, че ви посрещнахте така, но 100% будни си има също свое, как да кажем, адженда. Ще говорим за психологическата карта на агресията, разбиране и превенция. Ще отидем на гости в Паламарца. Това е най-международното село в България. Спортните гиганти на България. 50-те най-велики постижения, които отварят вратата към нашата спортна слава. Ще попитаме защо луната Аджеба е магнит за всички ни и какво я прави чак толкова привлекателна. Ще си говорим и за скритите съкровища на българската кулинарна култура. И не само. Това, разбира се, за нас никога не е късно. Колеги, липсвахте ни с вашия пъстър изказ. Наистина радваме се, че отново сте на екран, защото без вас не е същото. Така е. На добър час на този шести поред за вас сезон. Останете с прекрасните, вече будни на 100% Надя и Стефан, които разбрах, ще ви посрещнат с усмивка в техния ефир. Пък ние с Симо, утре пак с усмивка, но в 5.55. Довиждане, спокоен ден.